България софтуерен университет. Днес е особено хубав ден, защото за първ път в България вече има истинско висше образование за софтуерни инженери. От истинско разбирам такова, което е ориентирано към това, което фирмите търсят. Защото фирмите търсят можещи хора, знаещи хора, хора, които отговарят на техните изисквания. И аз вече едно 12-13 години вървя по този път, за да стигнем до тук. Извинявам се, че не всичко е съвсем перфектно, в смисъл залата. До вчера до 2 часа бяха тук и правихме кабели. Продължаваме да правим някои от кабелите и в момента. Но това са неща, които още първата седмица ще изчистят. Започваме с скромничко, с зала за 210 места, но всеки старт е така малък и с 3000 души, от които около 1000 присъствено. Днес сме се събрали да ви разкажа всъщност къде сте попаднали, защото някои четат, някои не, някои си мислят, че сме част от телерик, това не е така, няма нищо общо. По инерция други мислят, че аз съм ректор, това не е така, ние сме част от фирма, ние сме университет, това го пише на сайта, но имаме договори с университети, които издават дипломи за висше образование след покриване на всички техни изисквания, които така или иначе ги има. Много неща съм ви приготвил за днес, да ви покажа, да разкажа какво ще учим за професиите, за работата, за фирмите, партньори и много неща. След това ще имаме много готина сесия с въпроси, даже може и да пием понещичко в нашето кафе, което сме направили тук на същия етаж, за да ви е максимално удобно в почивките. И така, ние се занимаваме с истинско, кадърно, качествено образование за софтуерни инженери. Правим го години, аз лично съм вече 12 години. Се занимавам с това, започнах началото от ФБИ на Софийския университет, водих практически курсове, в един момент нещата не вървяха както ги искахме. След това си направихме първата софтуерна академия в България. Вече има над 25 академии по наш, по подобен, давайте да кажа наш. Даже съм направил една страничка в Wikipedia, ги имам, напишете софтуерна академия, се излизат. Какво е софтуерна академия? Софтуерна академия е център, учебен център, който обучава хората за това, което фирмите търсят. Това е много различно от това, което ще получите, ако отидете в едно училище, в един университет или някъде друге. Само, че не ни стига само кадърното образование, ами ние даваме и професия и работа на хиляди млади хора. Казвам хиляди, защото наистина и до момента хиляди са минали през нас и започнали работа. И от тук нататък ще увеличаваме, нали, аз се боря и за десетки хиляди, и за Силициева долина на Балканите в малко по-далечен план. Ние се занимаваме с това да подготвим хората за практическа работа в софтуерната индустрия и да им помогнем да си намерят работа. Те не са задължени да си намират работа през нас, но пък ако някой търси, ние сме в тяхната услуга. 10% учат при нас безплатно, това сте го видяли на сайта. За съжаление не можахме да направим абсолютно всичко абсолютно безплатно. Може би си спомняте в Телерик, че беше така. Причината е, че Телерик наливаше няколко стоти хиляди лева в година. Даже да не казвам по-големи цифри, просто като дарение за обществото. Ева, готини хора, сега нещата се промениха. Надявам се за по-добро, защото аз имам амбиция да покривам поне 20 града в България и да минават поне 10-15 хиляди души на година през тези обучения по един или друг начин в присъствена или онлайн форма, за да може да порасне малко тази софтуерна индустрия, за да може хората да ги нахраним, да се кажат тук. Хем са гладни хората, хем има обяви за работа незапълнени, хем няма това да ги запълня. Малко странно. Нали, всеки цивилизован човек ми казва, ми добре, айде обучим ни хора да запълнят тия позиции. Сигурно знаете, че то са официални данни, около 22 000 работни, свободни работни места в софтуерната индустрия има към днешна дата, т.е. до края на 2015-та. Сега колко е авторитетно това изследване, правили са в софтуерните фирми.
Асоциацията на софтуерните компании Масфол. Така че работа има. Лошото е, че нашата професия е трудна. Трудно означава, че за да станете добри софтуерни инженери, както за много други професии, ви трябват едни 10 000 часа практика, от които, ако сте сериозни, само около 3 000 може да добиете тук по време на първата учебна година. 3 000 часа за една година означава това да е основния път в живота и основното занимание за една година напред. Защо казвам една година напред? Защото първата година при нас е най-съществена. Тук добивате професия и работа за една година и това сме го правили в миналото. Около 200 души завършиха в софтуерната академия миналата година, виждаме някои от тях в залата. Започнаха работа, поне тия, които търсиха, защото някои не търсиха и затова не започнаха. Завършват обаче, понеже е трудно, около 15-20%. Тоест от тия, които са тук, около 20% въобще вероятно някой беше завършен. Някой ще установят, че няма време, най-честият проблем. Това нещо изисква много време. Изисква по 10 часа на ден за една година. Ако не го правите и тръгвате от нулата, няма да се получи. Може по 5 часа на ден за 2 години, или по 3 часа на ден за 3 години, но не става без бачкане. Или ако сте свръхумни, може на половина часовете, но не става. Това е практика. Докато не изпишете едни 200, 300, 500 хиляди реда код, така писането да ви стане като коренето по улицата, да го правите без да мислите, няма да станете софтуерни инженери, програмисти, девелопери и така нататък. Нещо май разместих и един май, той ми е нов, всичко е днескъм. Но и така, ние се занимаваме с това да ви предложим много практика, много реален опит, в смисъл проекти, които са много близки до реалността. За съжаление нямаме време да правим истински реални проекти, в смисъл 6 месеца стаж. Но това ще го правите във фирмите, наши партньори. До момента едни стотина фирми чакат на опашка за вие да станете хора, да станете девелопери и да наемат. Чакат на опашка, честно ви казвам. Обаждат се всеки ден, пращам ги, защото просто преди да минат първите 1-2 изпита, аз не знам кой от вас ще стане за девелопер и кой някой следващ път или пък изобщо няма да стане. Това, че на някой не му се получава първия път, не означава, че няма да се получи втория път. Отново така, професията е трудна. И за доказателство да вземем следния пример. Колко ресторанта има в България? Сигурно са много повече от софтуерните фирми. Да не кажа стотици пъти повече. В тях има по 5-6 човека в кухнята. Или в по-малките има по 1-2. Значи имаме много повече готвачи, отколкото софтуерни инженери. Отворете един сайт за работа и вижте кое се търси повече. Софтуерен инженер или готвач. Без да обиждаме готвачите, явно да започнеш там стаж, картоф урезач и да правиш таратори салата, не говоря за майстор готвач, явно не се изисква толкова умения, колкото за програмист. Тоест, за да почнеш като абсолютно начинаеш, абсолютно там най-обикновен стажант програмист, ти трябва от половин до една година яко бачка. В кухнята не е така, може от първия ден да направиш салата. Ето това е разликата. Нашата професия е трудна. И това е причината толкова много хора да се търсят и толкова много да трудно да се запълват тия позиции. Така е в световен мащаб. При нас 20-30 хиляди се търсят. В Европа официалното изследване беше 900 хиляди на Европейската комисия. В света са няколко милиона. От 2000-та година на само както аз работя на пълен работен ден в тази индустрия, до сега е имало само два момента, в които е намаляло търсенето. Никога не е спирало, разбира се. Само два момента, в които е намаляло. Първият път беше 2001 година, когато се пука .com балона. Вторият път беше 2008 за кризата. И двете кризи бяха около 6 месеца, намаляха темповете на наемане на хора. Тоест, не търсеха десетки хиляди, а търсеха хиляди. Това беше. Вероятно ще запази и за напред. Кризата в образование за софтуерни инженери е брутална в целия свят.
Да, изключения правят разни университети, като MIT, Harvard, Stanford, Berkeley и подобни. Само че имайте предвид, че там материалът на входа е много, много, много висок качество. Когато 200 души се борят за едно място от целия свят, тогава може да си представите какви хора влизат там. Тия хора само да им дадеш учебници, да им кажеш учени, те ще стават по-добри сигурно от божеството от хората тук в залата. Предполагам. Просто това е селекция. Отделно, че нали все пак там работят хора Apple. Преди обяд преподава в университета, след обяд работи в Google. Нали, това е разлика. При нас е нещо подобно. Большинството от лекторите, които ще видите тук отпред, вечер водят курсове, а ден работят по проекти в реалната софтуерна индустрия. И ако продължим концепцията за образование, може да се каже, че в България медицината е долу-горе на ниво и образованието. Познайте що? Защото докторът излиза от пациента и влиза в лекции. Ето за това. В нашата индустрия го няма това. Кажете ми колко професори работят в частни фирми по реални истински проекти от традиционните, ги наречем, университети. Да, ние в крайна сметка ни даваме качествено образование, което обаче изобщо не е лесно, което е сериозно, което изисква много, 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 много усилия от вас и с което ще успея да се преборят 15-20, ари ако правите някакви чудеса до 30% от вас. Няма как от всеки да стане добър. Това не е възможно. Това е във всяка професия. Ето, замислете се колко хора от вас са пробвали да играят футбол и колко от тях играят добре. И колко от тях играят добре на ниво национален отбор. Във всяка професия е така. И така, след 10 години работа в такива курсове за обучение и няколко хиляди инженери в софтуерната индустрия, ние успяхме да се преборим най-накрая да имаме и диплома за висше образование. И затова се наричаме софтуерен университет, макар и нали, да не е съвсем точен този термин, просто това е маркетинг. Мама и тати иска детето да е инженер, да има диплома за висше и да завърши университет. И това даваме на мама и тати. Мама и тати не осъзнават, че дипломата и за туалетна хартия не става, защото е твърда, че никога няма да им се случи да им иска някой, особено някой, който разбира, освен да не говорим за държавните фирми или за държавните училища, примерно, където ти искат диплома. Говорим за сериозния бизнес, например Google. Google официално обявиха, може да го намерите и измените, че не изискват диплома за висше образование и по никакъв начин това в тяхната фирма не е предимство. Други фирми негласно го прилагат. В България, ако изключим някакви държавни фирми, няма фирма, която ще ми иска диплома. Понякога в обявите за работа пише, че иска диплома. И идеята, знаете ли каква е? Просто да оценят някакви хора, които са учили за трактористи, да не им кандидатстват. Тоест, дипломата е все едно, един вид доказателство, че все пак имате някакъв поне минимален интерес към компютри, IT и програмиране. Затова, ако някъде в България, някоя фирма софтуер, ви иска диплома за висше образование, това е причината. Повярвайте ми, аз лично съм пускал обяви и съм слагал такова изискване на време. Точно за да оценят трактористите, защото идват трактористи на съвъзна. И така, с какво се занимаваме ние? Предоставяме една образователна система, алтернативна на държавата. Образование за софтуерни инженери или просто казано програмисти и неща около програмисти. Това може да са инженери по качеството, QA инженери, това може да са бизнес аналитици, това може да са системни администратори, това може да са специалисти по бази данни и така нататък. Наричаме ги общо софтуерни инженери. Това са хора, които хващат един софтуерен проект. От АДО я и го правят. От изискванията, от работа с клиента до пускането на този продукт и дори и маркетирането му на пазара. Всичко това, най-вече техническата реализация и софтуерно инженерство. Няма да се намесваме с дефиницията за инженер на другарите от техническия университет, така че приемете, че пак това е рекламен термин. Според някои твърдения, ние не произвеждаме софтуерни инженери, защото хората не учат диференциални уравнения. Нека да си ги учат. Да,
При нас обучението е разделено на нива. Нивата са нещо като семестри, т.е. това са цикли от 4 месеца. Имаме 3 цикла от 4 месеца в годината, 3 учебни нива в година. 2 години е образованието при нас, като първата година е, да го наречем, по-важната година, по-съществената. При нея добивате професия и започвате работа по плана. След това, втората година е вечерно време. Идвате, ако имате желание, няма да се задължите ние присъствието тогава и защитавате проекти, практически проекти. Долу-горе това е при нас. Оттам нататък още една или две години, в зависимост от университета и специалността, която сте си признали, имам предвид университети по официалната държавна система, вие може да си доучите или да си изпълните техните изисквания, както се разберете с тях, така че да имате валидна диплома за висше образование, толкова призната, колкото е призната и до момента. В смисъл, MTM колежа, с който работим, това е първия, нали, наш партньор, е от близо 15-20 години не съм проверявал на пазара и през него са завършили десетки хиляди души, нали, които си имат дипломи, не знам дали са им трябва, най-вероятно не, и си работят в България или в чужбина. Та, ще обърнем повече внимание на частта с дипломите за висше образование, след като завършите този курс и след като се преборите да се вземете приемния изпит. Няма смисъл сега ви губим времето с разни подробности, ама как се класираме за общежитие, ама ще имам ли карта за транспорта и т.н. Просто стигнете до това да наприемем, тогава ще дойдем наред. Факт е, че сме се погрижили да имаме и общежитие, и карти за транспорта, и валидна диплома за висше образование, но това са допълнителни услуги, това са екстри. С или без диплома, вие може да работите. С или без диплома, ако не можете да програмирате, няма да имате работа. Факт. Както в момента имаме кафе, за да може да ви е удобно, нагласили сме ви студентски цени, за да просто да ви е комфортно. Кафенце 50 стинки, водичка 80, примерно, някакви такива неща. Само и само да ви е добре, но това е екстра. И без нея ви може да станете софтуерни инженери добри. През тия две години ние преминаваме около 25 практически курса. Наблягам на думичката практически, защото те наистина са практически. Тоест, във всеки един курс ви пишете софтуер. Ви програмирате, ви произвеждате. Например, в началните курсове ще ви накараме да направите някаква игра, като Tetris, например. Това ще можете още първите няколко месеца да го направите. По-нататък ще правите по-сложни неща, например мини Facebook, или мини Twitter, или мини Foursquare. Ето такива проекти. Ви ще имате 20-тина такива практически, истински проекти, които да запучите в CV-то, и като отидете ви кажат защо нямате опит, ви ще ви кажете как ще нямам опит. Аз имам една година опит, ето имам 15 проекта. И това си е опит. Защото опит не е само нещо, където си работил на заплата. Аз като малък, примерно, може да съм бил градинар, да съм помагал на дядо ми и да имам 10 години опит с земеделието. И мога ви кажа, че мога да се посадя домати и да го направя доста по-добро от пара пазара в момента. Въпреки че не съм работил за това, не съм учил за това, просто го мога. И при нас така ще стане. Вие просто ще можете да програмирате или няма да завършите. Това са двата варианта. По никакъв начин няма да правим компромис с качеството. Това, че някой от вас ще плати някаква си таксичка, не означава, че ние ще го пуснем напред. И сме го измислили много хитро. Той, който ми си вземе изпитите за второ ниво, да кажем, не отива на трето. Ако иска, може да си плати таксичка и да е пак на второ. Другия вариант е си ходи. Това са варианти. Или пък да мине онлайн, което пак е с някаква таксичка, но ние сме добри, защото не правим компромиси с качеството, имаме високи изисквания, както и фирмите на пазара имат високи изисквания и ние ги покриваме. Шесте нива по 4 месеца са без почивка. Имайте предвид, че е малко сбръчващо като натваряне.
Максимум, който ще отпуснем с 3-4 дена на август месец да отидете на море. Това ще бъде почивката. По Велик ден не се почива, на 3 март се учи и т.н. Ние сме в частния бизнес. В частния бизнес има срок. Ако един ден работите в американска фирма, пукаем на тях за 3 март. Ще видите. Ще има дежурни, които на 3 март просто ще работят. Защото 3 март в САЩ и Канада не е почивен ден. Така, втората причина да направим нещата толкова интензивно и да разбръчкаме от учене, който е бил в софтуерната академия, тук има в залата, разкажете им, вярвайте ми, сбръчкате се от учене или отпадате, в смисъл няма. Това са вариантите, тук има хора, кимват. Така, причината е първо, че вие нямате време да инвестирате 5 години. Представете ли си ви 5 години да учите, да след 5 години евентуално да се надявате, че още ще се учи Java и ще ползва Java в индустрията, да кажем, или PHP, а че няма да има някакъв нов език, който още не сме го чували. Така, и 5 години кой ще нахрани? Нали, виждате, че ние не можем да го направим 5 години. Всъщност, аз на времето ги правих тия курсове по 6 месеца, но се оказа, че не даваме достатъчно на хората и те стават прекалено джуниор. И след това трябва още 2 години да стигнат това ниво, което ще им дадем за още 6 месеца. И затова го направихме абсолютния мега-мега минимум една година целодневно. Това е абсолютния минимум съвсем такъв от знания, така че да станете добър джуниор. Не казвам, че в индустрията не работят някакви хора, които са учили един месец или са прочели една книжка. Има, но те не са добри. Ако искате да не сте добри, не е тук място. Ние се борим да го направим добри. Който е дошъл да стане къв да е програмист, а не добър, може и да не е попаднал къде трябва. Къв да е програмист, направо да си хваща един билет за Индия и там много добре ще се пласира. Може би ще знае английски по-добре от тях и ще може да кодя HTML по-добре от тях. От повечето индийци, защото и там е добри. Та, при нас има присъствено обучение, онлайн обучение и наблюдател. Нека да обясня какво означава това. Присъствено обучение означава, че си идвате в учебните зали, имате нещо като лекция, в смисъл с демонстрация на живо, някой пише код пред вас, показва ви как се случват нещата, демонстрира ви, отговаря на въпроси и така нататък. След това правим една почивка и започвате упражненията. Препоръчително е не днес, по принцип да си носите собствен лаптоп, ще бъдете инструктирани дали какво да инсталирате, откъде да го вземете, как да го настроите и така нататък. И след почивката вие си правите упражнения в клас. Упражненията в клас се правят с наличието на 10 асистента, които обикалят около вас и ви помагат. Ако са недостатъчно 10, ще добавим още. В момента сме видяли с опита си, че за 200 души 7-8 до 10 човека е напълно достатъчно. Това са хора с опит, които програмират, работят тая професия, които да ви показват. И по този начин, събирайки много хора в една зала, макар и може би да не е най-комфортното възможно нещо, ние успяваме да караме някаква цена, която е съизмерима с държавните университети, които получават по 1500 лева на човек на година допълнително от държавата. Но такава ни е държавата и законодателство. Да се върнем на другите планове. Онлайн обучението е дава възможност да гледате всички видеоматериали. Всичко, което се случва в тази зала, ние го записваме на видео и го качваме до края на деня обикновено или максимум на следващия ден в YouTube за публично гледане. Дава възможност да се обучавате чрез гледане на материали и правене на домашни. 10% гледане, както и при вас, 10% това, което слушате в момента и 90% работата да пишете на клавиатура и да продуцирате сорско. Няма друг начин да се учи, човек може да се учи само по един начин, чрез правене. Всичко останало е изобращено. Ако се готвите за тест по история, може и да учите с четене. Ако се готвите за бащане, става с бащане. И така, онлайн обучението ви дава възможност да учите онлайн, да се явявате на изпити, да участвате за сертификати
я се борите и за диплома за висше образование. Силно, изобщо не го препоръчвам. Пред присъствам. Разликата е огромна. И тя е абсолютно базирана на моята статистика. Моята статистика показва, че 3% от онлайн студентите до момента са завършили. 3%. И в същото време кандидатите за онлайн са 5 пъти повече. Що? Защото те си мислят, че и сега ще запиша едно курсче, един път седмището ще гледам едно видео и ще ставам програмист. Ами не става. Който гледа, защото това ще това го записваме, предварително да знае, че с 2 часа на седмица не става. И с 2 часа на ден не става. Бе, не става, бе, пробайте. Като не вярвайте, пробайте. Сега, човек е някакъв много умен, много талантлив, работил е нещо подобно и т.н. Може евентуално дори да работи и да завърши. Но това са от 3 до 5, айде до 10% да е. Онлайн е предназначен за хора, които вече владеят тая професия и идват тук да се вземат сертификати и дипломата за висше образование. Има хиляди такива в софтуерната индустрия. Някои от тях ще ви преподават. Това са хора с по 10 години опит, които просто са теглили една майна на диференциалните уравнения или на твърдостта на бетона и не са завършили и не са взели диплома. Хиляди са такива, обикновено даже най-кадърните хора са така. Повечето CTO-та, технически директори или senior team лидери в големи сериозни фирми, обикновено нямат диплома. Защото са почнали да пачкат здраво, като са студенти и са зарязали. Не, че не е толкова трудно да вземеш най-диплома, тя просто не ти трябва. Те са умни хора, разбрали се. И така, някой ден пък може да ти затрябва, да знам аз. Аз за мен се замислям, сега имам някакви дипломи, имам бакалавърска, имам магистърска, имам докторска, PhD и едната ми трябва да взема другата, другата ми трябва за третата, третата не ми трябва. Долу-горе това е случай в момента. Да, ако тази за основно ми трябваше да завърша средно, тази за средно да запиша висше, след това да завърши бакалавър, искаха ми бакалавърската да запиша магистър и след това ми искаха магистърската диплома да запиша доктор и докторската даже не си е славна визитката. Защото малко е обидно да те наричат доктор, в смисъл или доцент, или ректор, или професор, нали малко не ги харесва тия неща. Да се върнем на онлайн обучението. И на плановете. Присъственото обучение е якото сериозното. Защо? Защото то малко или много гарантира, че ви ще се отделите цялото свободно време и цялото време, което ще освободите и ще ви стане свободно за програмиране. Тоест, това да работиш или айде да учиш паралелно не е невъзможно, малко тежко. Имам предвид в някакъв там университет, като ние дето искаме да дадем алтернатива на тях. Възможно е, много често се случва даже хора от техническия университет, които са видяли, че нищо няма учат там, да дойдат при нас и да учат сериозно при нас за знания, а пък в техническия за диплома не е невъзможно, разсрочваш малко изпити, това, вземаш там до 2-3, припишеш тук към мен, знаем как е в тия места и го завършваш. Но по принцип присъствено обучение, това е сериозното, означава 8-10 часа на ден, понякога и събота и неделя, понякога и нощта до 3 часа, правене на проекти и така нататък, за да владеете тази професия. Онлайн обучението, ако може да отделите пак по 10 часа на ден, еднакво е с присъственото. Няма проблем. Да, единствено няма някой, като имаш въпрос, кога да питаш, но ще питаш във форума. А в форума всички отговарят, защото това е част от оценката. В смисъл да, са точки. Аз ще ви разкажа и за точката система след малко. Третото ниво или план е наблюдател. Наблюдател означава идваш безплатно да слушаш. Т.е. ти не идваш, ходиш в интернет и просто нашите материали ги има безплатно. Толкова безплатно, колкото в Курсера може да запишете безплатно и да ходите, да слушате някакви курсове. Нали? Курсера, познато ли ви е? Да. Добре. Както Курсера, Кадеми, и другите такива онлайн платформи. Това е наблюдател. Тоест, той е пасив. Няма изпити, нямате право на изпити, нямате право на присъствие тук и нямате право на сертификати, дипломи, не че ви трябва. Но хората искат сертификат. Значи ако
Ако не го искаха хората, аз сертификат няма да дам. Защото сертификата е това да започнеш работа в хубава фирма. Това ти е сертификат. Това ти е целта. Всъщност, има ли някой от вас в залата, който е дошъл тук, за да вземе професия и да работи? Да, аз. Има ли дигнати ръце? Тук има аз ще ме се разпознаете накрая, да ви кога се цитирате. Това е основите. Добре. Има ли някой, който е дошъл за диплома, пък не иска да работи? Значи сме си подбрали правилно хората. И сте попаднали наистина на правилното място. За съжаление не мога да обещая, че при всички ще се получи. Защото това е много, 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 много бачка. Наистина е за някои хора дори се сипваш. Имаше един колега, една година, викал, как се зарязва гаджето, за да уча при вас. Вика, една година съм на ръчна. След това завърши. Сега има гаджа пак. Не е само. Така че не е само това, нали? Добре. И така. Плановете може да ги видите и на сайта ни. Планове. Те са разписани, безплатното. Така, наблюдател, това е, имате право да гледате курсовете и това е. Нямате право на изпити и подобно. Онлайн е, това е все едно сертификация, така го гледате. Тоест, понеже обучението е безплатно, всички лекции са безплатни, всички учебни материали са безплатни, те са по Creative Commons лиценз, те са собственост на фондация Software в университета, която ги развива и ги подарява на целия свят. Ще видите, че един ден в университета ще напрекопира, че почна да върху курса по нашите материали и тогава ще кажа, ева, направих промяна в тази образователна система, макар и малко. Така, може да гледате на онлайн като просто сертификация. Правото да вземеш на изпити. Това е онлайн. Защото наблюдателът, правото да ги прави, да гледа учебните материали, той вече го има. И това е безплатно. Присъственото е същественото, в момента сме докарали някаква цена, която е близка до специалност софтуерно инженерство, на което само заглавието ме такова, в Софийския университет, което аз винаги казвам, че е най-малкото зло, нали? Смисъл, понеже всички университети не са окей и не тъпри подготвят за софтуерната индустрия, все пак има някои, които са ужасно зле и някои, които са по-малко зле. И всъщност Софийския университет е така по-малко зле. Причината е, че първо там, тук там има и читави преподаватели, второ не се учи фортран, все пак са малко по-съвременни неща, и третото е най-важното, че пускат професионалисти от индустрията да правят изборни курсове, а тия хора са в част. В Техническия университет това е може би най-голямото зло въобще. Което е свързано с софтуерно инженерство. Т.е. най-лошия вариант, по който човек може да се упропасти живота, ако иска да стане програмист, най-лошия, т.е. много по-добър е да не запишеш никакъв университет. Има някой технически университет? Научиха ли ме да програмира си? Това е положението. В ЕМИ, който иска, може да се научат програмира. Да. Куре, защо отворих тази тема? Защото иска да ви кажа, че в ЕМИ е 375 лева семестъра. При нас е 390. Причината да успеем да докараме така цена е, че правим обученията масово. В една зала с 200 души, макар и това да не е най-комфортното, макар и може би не всички да виждат всичко до край. Затова ще има това нови. И затова ще имат и видео да си гледат вкъщи допълнително. Успяваме да го докараме така. Надяваме се да успеме и ние сме предприемачи, и ние сме стартап. И аз в момента бачкам много, не спя, нощем връзвам кабели, след това отивам да правя лекции и презентации. Деня воря, живея почти без пари, плащам на майстори, нямам нито един лев приход до момента и аз съм предприемач, заедно с моя колега Христо. Но ние вярваме в тази идея. Дето се вика, ако спечеля, печели цялата софтуерна индустрия, ако загубяш, става програмист. Това го мога. Работил съм го много години наред, то в сериозни фирми.
Най-интересното, може би, за вас е само пусна един увеличител. Сори. И може би стипендията по успех, който е за тия, които ще бъдат отличници. Специално за вашия випуск, отличниците или тия, които ще имат най-високи резултати на първия изпит, демек финалния на първия курс, те ще учат безплатно. Безплатно означава, че получаваш това, което получава хората присъствал, но не плащаш. Нямаме някакви стриктни ангажименти за безплатно, поне за момента, в смисъл не ги караме да подпишат договор, че се продават душата и нали, нямат право да напускат или трябва да работят за 100 лева, като завършат на нещо. Сме им дали безплатно, не, няма такива ограничения, просто безплатно. Надяваме се, част от тия, които са стипендианти най-добрите, след това да станат асистенти за следващия випуск. Те ще искат да го правят, защото пък това им дава точки и им обличава шанса и следващия семестър пак да са безплатни. Безплатното е по семестър или по нива. Тоест, ако си бил отличник в началото и след това не си отличник, ами спираш да си безплатно. Вижте колко е готово. Има състезателен ефект. И така, да се върна тук. С това се занимаваме и с точно това нещо, което един университет трябва да дава. И това е фундаментални знания, но не само, плюс практика. Като тук трябва да коригирам другарите от другите. То не трябва да се сравнява, защото да сравняваш космически кораб с каруца, не са от един клас, или може би това, че са превозни средства общо, но ние се занимаваме с тия фундаментални знания, които са фундаментални за нашата професия. И това, повярвайте ми, не са диференциалните уравнения. Направете, ако искате анкета сред 500 добри програмисти и ги питайте колко от тях ползват диференциални уравнения и са щастливи от това, че няма да са ги учили и това ми е полезно за работа. Причината в тия места, където сте си давали парите и нищо не сте научили за програмирането, да има диференциални уравнения, че просто професор Иванов няма часове. Това е причината. А професор Иванов гласува програмата. Просто системата е порочна. Тия, които трябва да усъвременят програмата, са тия, които трябва да се тръгнат. Всъщност, ако тя бъде усъвременена. Това е истината. Така че университетите няма да се оправят. Не знам защо частните не се оправят. Явно не има добър менеджмент, защото не е много трудно да намериш кадърни хора, да ги назначиш, да намериш някакви доценти да се подписват вместо тях, защото няма как, нали, доцент и кадър, рядко има засичане, не е изключено, но рядко, в смисъл говоря за бърт програмист. Случва се, но е рядко. И така, ние учим комбинация от фундаментални знания. Фундаментални наричам тия знания, които и след 10 години ще са валидни. Простичко казвам, като се научиш да мислиш и след 50 години ще ти върши работа. Като се научиш да търсиш в интернет, ама ефективно, и след много години ще ти върши работа. Като се научиш на алгоритми, пак след много години ще ти вършат работа, продължаваш да практикуваш нашата професия. Така че фундаментални знания са тези, които са устойчиви във времето. Много простичка е дефиницията, разбира се, че най-вероятно не е същата като на хората, които забиват в глупави теории. Плюс съвременни технологии. Защо? Защото съвременни технологии ви трябва да се намерите работа. Хората не търсят Fortran. Отворете един сайт за работа. Не търсят нито Visual C++. Тия технологии отпаднаха. Престанаха да се ползват. Хората искат да знаете, да можете да владеете, да практикувате, да умеете да работите с тези технологии, които ще излязат 2015 и 2016 година. Не с последните, а тия, които предстои да излязат. Или в крайен случай с тия, които са актуални към днешна дата. По тази причина ние се борим винаги да преподаваме най-новото, това, което сега е в бета, в алфа, предстои да излезе и така нататък. Пример, Java 8 още не е излязъл, но ние абсолютно със сигурност ще бъдем на Java 8. Няма смисъл да научим на Java 7 и след половин година вашите знания отново са не в алфа. Идеята е, че след една година тия от вас, които завършат усилената
интензивната част на нашия курс, да са адекватни към този момент, в който излизат на пазара. И така, какво са за нас фундаментални знания? На първо място да можеш да програмираш добре. Да, това е фундаментално, то не е знание, а умение. Просто да можеш да програмираш, което означава да пишеш качествен код, което означава да мислиш, което означава да можеш да решаваш задачи, което означава да можеш да търсиш в интернет и да си решаваш проблемите, което означава да можеш да дебъгваш, да можеш да пишеш алгоритми, да можеш да... въобще нужно е това аналитично мислене или алгоритмично мислене, което го наричам. На фундаментални знания са алгоритмите. Това е може би някакво засичане, има дори държавни университети, където се учат алгоритми, въпреки че там се доказва теорема предимно и по-малко се пише код. При нас алгоритмите са писани код, структурни данни, алгоритми. Обектно ориентираното програмиране като парадигма е фундаментално знание за нашата професия. То е парадигма. Нали това ви обясняват професорите в университет? Тук учим фундаментални знания, човек, да има дълбоката, широката рамка. Да, и при нас учим фундаментални знания, само че правилни. Защото те учат тия фундаментални знания, които са били фундаментални 69-та година, когато те са завършили, и то за тяхната специалност, защото тогава информатика и програмиране не е имало. Така, продължаваме с фундаменталните знания. Уеб технологиите и начина по който работи интернет и уеб приложенията са фундаментални знания за нашата професия. Няма избери уеб технологиите да изчезнат. Има избери останалите технологии да изчезнат. Базите данни като концепции, като парадигми, като изчислителни модели, това са фундаментални знания. Да знаеш как работи един индекс, защо работи, защо на SSD диск е по един начин, а на традиционните дискове е по друг начин. Как работи Better Water, как работят тригерите, по какъв начин съхранените процедури ускоряват работата с релационни бази данни. Не релационният модел, какво означава документен модел? Защо MongoDB направи революция в света на базата данни, например? И как? Ето това са фундаменталните парадигми. Това са знания, които сега ще ги научите, тия, които завършат, разбира се, и стигнат до там. И след 15 години ще ги ползвате. Концепт, релационният модел не е излязъл от употреба. Аз лично съм карал в MA курс по база данни и там макараха да доказват теорема. Абсолютно идиотски и безполезен беше този курс. При нас изхождаме от практиката, но подпъхваме около нея фундаментални знания. Само един пример ще ви дам. Вие решавате задачка за форцикъл, но аз ви давам задачата да излезете от лабиринта, където ви трябва да помислите малко, да потърсите алгоритми, да видите сега с рекурса или ще подходите, което не е най-добрия вариант. Ще разберете ли какво е търсене в ширина по метода на вълната и след 3 дена работа, борба или 3 часа или 5 часа плюс консултация с колеги във форума, да се научите да решите тази задача. Ето, през този процес просто трябва да преминете. Това се нарича опит, натрупване на опит. И това са точно фундаментални знания. Ние ги подпъхваме на другите предмети. Дори да нямаме предмет, да кажем, криптография, еми, ви ще ползвате някакви хешове, криптиране и такива неща, като част от други задачи. Мобилни технологии. Еми, фундаментални знания са за днешния софтуер инженер. Така е. Без мобилни технологии сте на половина софтуер инженер. Може да работите, да, но някакси не сте цялостно изградени. Софтуерното инженерство. По какъв начин да се организирате работа? Какво е скръб, например? Какво е камбан? Как ефективно да разпределяте задачите и да ги тракате и да се организирате работа? Как да релисвате? Continuous integration, например. Unit testing, test-driven development. Това са фундаменталните знания за нашата професия. И който и професор да ви изкочи и да каже test-driven development, това не е фундаментално знание, това са някакви технологии на някакви си измислени хора, питайте го дали е работил в сериозна фирма, като програмист. Няма такъв. И така, ние махаме излишните математики. Това не означава, че няма математики. При нас има математики, но те не са диференциални уравнения. Например, да изчислиш сложност на алгоритъм е чиста математика. И тя ви трябва. Да знаеш една програма преди да изпълниш дали ще е бърза или бавна. Това ще те го учи. В курсовете по
интелигентни системи, където ще правим, да кажем, разпознаване на текст или разпознаване на голо, там има математика. Там са скрити марковски модели, но ние няма да доказваме теорема, ще ви покажем как се прави и как работи. Евентуално, ако направим курса за машинен превод, ще видите, че може без математика да превежда от един език на друг. Въпреки че отдолу математиката е брутална. Ако искате да я разберете изцяло, не е тук място. Просто отидете в някои от големите университети, инвестирайте 3-4-5 години от живота си и ще разберете. Нямаме излишни теоретични предмети. Винаги давам примера, който е брутален и който е до ден днешен валиден, че софтуерните инженери в Техническия университет учат за твърдостта на бетона. И ако не научат по какъв начин бетона става по-твърд, когато там пече слънцето и атмосферните влияния, не могат да станат програмисти и не могат да се вземат скапаната дипова. В ФМИ се учат диференциални уравнения, топология, комплексен анализ. Значи аз се броих един път смислените и безсмислените предмети от ФМИ, се отвориш книжката и се оказа, че 70% са безсмислени. Даже там има функционално програмиране. Ами то е фундаментално, но не е теорема, не е доказателство на теорема. Да, хубаво да сте чували машина на Тюринг. Готвено нещо, то се учи дискретната математика, една от малкото математики, които са смислени за нашата професия. Знаете, край на автомат. Но и да не сте ги чували, вие ще се сблъскате. Вие ще имате поне 5 задачи за упражнения, където ще ползвате автомати. Може евентуално даже и да не знаете, че си така се нарича. И така, много фундаментални знания ще учим. Парадигми на обектно ориентирано, на процедурно, на функционално програмиране, ние ги вплитаме в курсовете. Така че може би някой път ще кажете, е, тия няма курс по функционално програмиране, какви са тъпи. Ще ползвате функционално програмиране до счупване. Всеки ден. В всичките си проекти с база данни. Щете или не щете с Lambda, ще работите. И така, да. Много практика получава. И ако си мислите, о, това е лека програмата, бе, само един път на, викат на седмица или само два. Не е така. Останалите 90% от времето е работата вкъщи или ако тук се събирате, когато е свободна зала, да сте добре дошли. Или ако се събирате някъде на групички или в кафето или някъде другаде, това е съществената част от вашето обучение. Тоест, ние тук общо взето ви показваме някакви неща, които ви трябва да научите чрез писане, чрез практика, чрез домашни, чрез уроци, чрез гледане, чрез информация, търсене в интернет, чрез пробване, чрез това да се щупи, да го оправиш, да се щупи пак, да го оправиш още 10 пъти, чрез проекти, чрез това да пишете 5 човека 1.6 да го чупи, ще видите какво означава teamwork и така нататък. Като говорим за teamwork, за отваряли сте някой сайт за работа и обърнете внимание, има ли фирма, която да не иска екипни умения? Има ли така? Много са малко. По изключение някъде, някой може и да не му трябва екипни умения. Добре, как ги натъпвате тия екипни умения? Аз съм бил в традиционните университети. Там можеш да правим по двойки, по тройки проекти, винаги аз го правих, освен ако не е математика, тогава правих другите. И накрая ви защитахме заедно. Ами тук той номер не ми дава. Първо, защото хората са по-мотивирани, искат да се научат, не искат да се пропуснат тимлъка. Второ, защото ние имаме много готина система, която мониторва вашите действия. И всъщност следи всеки един от хората, всеки един от дните, които има да работи, какво точно е работил. И става вече твърде много усилията, за да измамиш системата, по-добре да седнеш на задника и да се направиш. И да си участваш толкова, колко ти позволява уменията. Така че екипни проекти ще имате много. В първия курс, когато сега предстои C-Sharp Basic, няма да имате екипни проекти. Много от нещата няма да са вкарани. Още и системата с присъствието, там няма да ви раздадем картите за входа, където са четвърти, че си били тук. Но от втория курс нататък, всеки един курс ще имате teamwork, който обикновено се пише последната нощ преди защитата, защото си мисли, че стане за 2 дена, не става за 2 дена. Както и тая зала мислихме, че стане за последната седмица, но не става. И така, екипните проекти са, може би,
ще ви бъдат най-любимото занимание. Наистина са най-полезни, защото ние ви даваме да направите един цял проект. И да сблъскваме с реална среда. Примерно да направите мини Фейсбук. 4 човека. Единият ще прави около базата, бекенд, другия ще прави фронтенд, третия ще прави някакви допълнителни модули. Тук се сблъсквате с това как да се разделите работата. Управление на проекти, менажиране, как да се спазите срока. Как да се преборите с пешо, дете обещал, че е готов и не е готов. Това между другото един от най-големите проблеми, както в нашите тренировъчни екипни проекти, така и в реалността. Аз разчитам, че майстора ще е монтирал този проектор в 11 часа. Идвам в 11 часа и него го няма. Какво правим? Отивам за Анкер и вземам дрелката и го монтирам. Едно от решенията. Второто решение е да звънна на друг майстор. И се надявам с него да стане. Само че да си ги монтира на време. Просто пример, да. Както виждате, ги има. Но нямаме ток. Ще сблъскате с реалността. Нямаме ток в цялата зала. Както също виждате, сори там за някой може би не виждат всичко, но това е положението за днес. За утре да се надяваме по-добре. И така, стигнахме до учебния план. Учебният план е разделен на нива. Нива 0 е абсолютни основи на програмирането, не е задължително да го карате, може да отидете само на изпит. Обръщам внимание специално за онлайн планата, че възможността да отидете на изпит означава, че трябва задължително да кандидатствате за софтуерния университет, т.е. там CV, cover letter, както се изисква. И след това трябва задължително да сте записани за този курс онлайн. И вече ако искате гледате видеята, ако искате не ги гледате, ако искате се гответе, ако искате не. На изпита, ако се справите добре, ще ви го признаем. Нашата стратегия е такава, за да не ощетяваме хората, които знаят. И за да толерираме по някакъв начин хората, които са старателни и полагат усилия, ние сме направили така точкова система за всички курсове. Точковата система е следната. Ако имате ужасно висок резултат, близо до максимума на изпита, всичко останало не го гледаме. Имате отлична оценка и толкова. Ако имате обаче средно, не ваш максимум, ние гледаме точките. Имаш точки от домашни, имаш точки от присъствия, и събираш точки от разни екипни проекти, събираш точки от това, че помагаш на другите, от активност във форумите и така нататък. Дори ще има точки за това, че участваш в преподавателския състав като асистент или дори да направиш курс в родния си град, което ще ни е една програма за малко по-напред във времето. Дали трябва все пак 20 града да обхванем. Вижте си хората, да речете, говорите тия курси по градовете и ще печелите точки. За какво са ми тия точки? Е, за да се класирате високо. За какво трябва да се класирате високо? Ами много простичко. Някои от вас ще бъдат стипендианти и ще учат безплатно. Тия са с високите точки. Някои от вас ще имат възможността да отидат на стаж в Facebook в Silicon Valley и ще получат от Facebook билет. Безплатен да отидат там и възможността 4 месеца са там да получават 70% от заплатата, която нормалните програмисти в Facebook джуниор получават. И познайте кои ще са тия. Тия са най-много точки. Така че състезателната система е дълготено изградена и е тествана вече много години наред. Аз я ползвам от 4 години насам ежедневно. Тя работи. Работи особено добре за хората, които са стара, които искат да постигнат нещо в живота. Разбира се, стажовете няма да са само на Facebook. В Silicon Valley имаме достатъчно много българи, да кажем, над 1000 души, които само от моите лични контакти ще ми намеря стаж. Или пък работа. Аз не искам всички да отидете в Silicon Valley да останете там. Моята мечта е да отидете там, да вземете малко ноу-хау, да се запознаете с някакви инвеститори и там. Други и да дойдете тук да правите стартап. Защото това е Силициева долина. Място, където хората чрез високи технологии правят чудеса и преобръщат света. Затова не трябва топ образование и малко предприемачески нюх, хъс, нещо такова. Да се върнем на учебния план. След нулевото ниво предстои приемния изпит по програмиране, който едновременно е финалния изпит за нулево ниво. Нулево ниво, това е абсолютни основи на програмирането, да сте упроменливи цикли и до там. Долу-горе да
може да пишете код, да може да направите някакви задачки в стил на рисувай коледна лха. Направи. Виждали ли сте такива? Сигурно сте виждали. Който не е виждал, ще види. И не е слон. Първото ниво са основи, които са еднакви за всички професии, да ги наречем професии или специалности при нас, които са един вид по-малко от всичко. Защо е необходимо това? Ами, аз вече ви разказвам, че ние се борим да ви създадем фундаментални знания и умения. Едно от нещата е да се научите да мислите, друго от нещата е да се научите да учите. И двете ще ги добите или няма да завършите. Ще имаме отделно курсове как да четем една книга 1000 страници за 2 часа и подобни, дори ще имаме практика, ще го правим. Но това са странични допълнителни неща. В първо ниво ще минем набързо през Java, HTML и CSS, правене на сайтчета, през PHP и през JavaScript. Долу-горе ще учим върху Java, PHP и JavaScript, подобен материал на това, което учите на нулевото ниво. Така че тия, които се справят добре на нулево ниво, имате добри шансове и на първо да се справят добре. Материалът не е по-сложен. Долу-горе са еднакво сложни. На нулево и на първо. На второ вече е много по-сложен. Второ ниво и трето са най-трудните. И второ ниво да мек. Ако сега започнете, април месец би трябвало да имате изпит, май месец започвате, май, юни, юли, август е първо ниво, от септември нататък е второ ниво, където е вече почвате да придобивате някакви неща, които са така фундаментални, например, курс по качествен код, къде че учите юнит тестинг, тест driven development, как да пишете софтуера кадърно, а не просто да го пишете. Ще учите програмиране на по-здълбочено ниво, обектно ориентирано програмиране, включително и зависи там от направлението, ще го разделим на, да, на групи. Един ще поемат в посока, да кажем, C-Sharp, други в посока Java, евентуално за продължение с Android, трети ще поемат в посока PHP и така нататък. Това в момента не се предлага, защото имаме само една зала, имаме само няколко преподавателя, и сега стартираме. Един момент ще има много специалности и много направления. Правим разлика между направления и специалности. И тук може би е момента да ви покажа и специалностите. Наричаме ги още професии. Професиите в софтуерния не мога да го огранича, за съжаление, са ето такива неща. Например, ASP.NET Web Developerите взимат начална заплата, говорим 1000-1200. Лева, т.е. това е заплата, която може да очаквате на първата ви работа. Първи или друг долу, да е готово. Бекенд девелоперите получават нещо в този диапазон, нали? Това са някакви статистики, естествено най-блестящите хора могат да победят да почнат, най-слабите могат и да не почнат. Най-най-слабите изобщо няма да завършат, в смисъл няма да го допуснат. И така, професиите са различни от направленията. Значи, нулево и първо ниво са абсолютно еднакви за всички. Дали ще ставаш QA инженер, дали ще ставаш системен администратор, дали ще ставаш Java програмист, или iOS Mobile Developer, или Web Developer, ти трябва да минеш през нулево и първо ниво. Защото това са неща, които е смешно да си програмист и да не можеш да правиш сайт, нали? Смешно сега. Седнал си такъв специалист по коли и да не можеш да си смениш маслото. Не е нормално, тъпо. И второ ниво, от там нататък и на трето, ще има разклонения. Т.е. примерно, ако имаме 400 души, половината група или едната зала, 200 души, ще се насочат към Java и Android, другата група ще се насочат, да кажем, към някакви други специалности, да кажем Web Development с ASP.NET. Не мога да обещая дали ще имаме разклонения още с първия вирус, защото може да не достигнат хората, може да не достигнат преподавателите и най-вече може да не достигнат залите, което вече е много голям проблем, защото създаването на една зала струва много скъпо и много бачка. Значи ние две седмици, тук 7-8 човека сме бачкали всеки ден, отделно майсторите, които се правиха там климатици, двойния пол и така нататък. Отделно найма и отделно, че много трудно се намира такова помещение. Не е никак лесно,
Ето тук, например, тавана не е достатъчно висок, но правим компромис. Да се върнем на ниво 2. Най-вероятният план, по който виж продължите, е той. Програмирани ОП с езика си Sharp върху Microsoft.net платформа. Да, знам, че веднага ще тръгнат хейтерите тук, вие защо не учите Linux? Спокойно ще учим Linux. Учим всичко, което се търси на пазара, просто стартираме от C-Sharp и .NET, защото имаме някакси засилка за тия неща, придобита от предишен опит. Аз съм преподавал 4 години ASP.NET и C-Sharp и така нататък. Продължава се търси достатъчно много, за да можем да ви намерим работа не само на всички залата, а на всички кандидати, които някой са чували за нас с ASP.NET, така че не се предсняйте. Разбира се, вие ще получите две основни направления. JavaScript програмиране, което си е много търсена професия, даже по-търсена може би от ASP.NET и ASP.NET. Разбира се, може да превключите и лесно на Java и е факт, че много хора от тези, които завършват при нас, не работят точно това, което са завършили. Причината за това е, че сме ги научили да програмират и че сме ги научили да учат. И като отидат на работа им кажат, ще пишеш ли Android, те казват, ми ще пиша. Колко време ти трябва да научат? Ми... Две седмици да започна и два месеца да стана добър. И това е така. Е, мега добър да станеш, ще трябва две години. Това е така. Вие ще добиете такова ниво, че ще може непозната технология да я научите за няколко седмици и да я работите. Тоест това, че няма значение дали програмирате на един език или друг. В момента, в който научите първите си 5-6 езика, спира да ви пука на какво пишете. И ние това ще го направим още на първо ниво. Вие ще видите, че Java и C-Sharp са еднакви на практика. Почти еднакви на 90%. Вие ще разберете, че JavaScript е малко по-изчанчено, но знаеки JavaScript, вие вече функционалните езици и скриптовите езици, като Ruby и Python, ще са толкова лесно, че ги учите за по една седмица. Факт. Тоест, ние учим на програмиране, ние учим на web технология, ние учим на база данни, на фундаменталните знания, за които става дума. И разбира се, ползваме някакъв инструмент, защото не можем без него. Не можем да не ползваме нито C-Sharp, нито Java, защото трябва да ги учим на теория и ще станем държавен университет, което не ми се иска. Така че, не се взирайте толкова в думичките и защо няма Python, примерно, и защо няма Ruby on Rails, ми ще учим ASP.NET MVC, което е клоник на Ruby on Rails. Тие, които ще учат PHP, ще учат Laravel Framework, което е клоник на ASP.NET, примерно. Всички ще учат ORM технологии, което е клоник на ActiveRecord от Ruby-то. Мисълта ми е, че технологиите се засичат с малки разлики. Все едно, дали ще взема сега един телефон Samsung или един друг телефон, телефона си е телефон. Отдолу ръгва операционна система, има си някакъв хардуер, всичките имат дисплей, всичките имат клавиатура и не е нужно някой да върши да праща SMS на iPhone, сигурно ще се справите и да не сте виждали никакъв през живота си. Подобно е в програмирането. И така, какво учим на третото ниво? На третото ниво задълбаваме вече върху софтуерни технологии, които ни дават цялостна професия. Това са в едното направление, ще бъдат база данни, много задълбочено, с сериозно навлизане и в релационните, и в нереационните бази данни. Ще учим SQL Server и MySQL, като типични представители на open source и на комерциалните системи. Може би един ден Oracle вместо SQL Server за някои направления. След това ще учим един друг курс приложения с база данни, това са ORM технологии. Как лесно от C-Sharp или от Java или от друг език да работим с данни? ORM, Object Relational, Persistence и Mapping технологии. След това ще учим другите бекенд, това са бекенд технологии, т.е. от страна сървъра, Web услуги и Cloud технологии. Как да се направим сервиси, да ги хостим в Cloud, за да може след това, като си правим JavaScript Single Page Application, да си ги консюмваме, или ако правим Application за мобилен телефон, да си ги консюмваме. Или всъщност, тук ще учим тая част от програмирането, която ако правихте един Facebook, ще е всичко, което не виждате по екрана. Тая част на Facebook се нарича Backend. Там, където стоят вашите снимки, там, където стоят вашите чатове, там, където стоят вашите съобщения, вашите приятели, те стоят някъде. Те стоят в някакъв клауд, в някакви бази данни, управлявани от някакъв
някаква бекенд система, която е широко дистрибутирана и т.н. И в този момент ви добивате професията бекенд девелопер, ти от вас, които наистина се вземат тия курсове с добри оценки. Тоест, ти може да се учил за доктора, но да не станеш доктор. И при нас може да се учил за бекенд девелопер, но да не станеш. Така че професиите и това, което учим, са различни неща. Например, един добре справящ се девелопер, като мини през всички тия неща, той ще вземе няколко професии. C-Sharp програмист. Може ли да работи като C-Sharp програмист? Ако може да програмира добре, ако може да познава обектно ориентирано програмиране още 5-6 неща, той е добър, може да работи като C-Sharp програмист. Ако иска да работи като бекенд програмист, трябва освен да може да програмира, да знае много добре база данни, работа с база данни и web услуги и cloud. Ако освен всичко това, т.е. знае и web технологии, той вече става за ASP.NET Web Developer. Може да разберете тук. Ето сега, ASP.NET Web Developer изисква всички тия курсове. Нулево ниво, C-Sharp основа. Ето. След това на първо ниво, малко Java, защото не се знае дали един ден няма пише на Java. По-добре да не знаете, колко да не сте виждали. Малко PHP, малко HTML и CSS, т.е. повече. Excellence означава повече, в смисъл отлична оценка. Teamwork и personal skills, това е нещо, което го учим постоянно. Teamwork ще имате във всеки един от тези курси. Тук ще имате Teamwork, тук ще имате и т.н. Още от първите дни ще имате GitHub профил и ще си качвате там нещата и ще си чекавате, ще си пушвате и т.н. И малко JavaScript. След това, за да станете ASP.NET Web Developer, трябва да се научите и на сървърните технологии. Защото да правиш мобилно web приложение означава да може да си подготвиш данните от страна на сървъра и да можеш да си ги нарисуваш на JavaScript, за да стане красиво. Например, ето е слайдер, някой го е рисувал. Тук е HTML, CSS и JavaScript, това, което виждате на екрана. Ама отзад зад него стоят някакви бази данни. Тия данни не съм ги написал статично, ами може администратора да влезе и да ги промени, да ги едини. Ето това е бекенд частта и не само бекенд. Така, трябва да може да програмирате добре, трябва да знаете обектно ориентирано програмиране на добро ниво, трябва да разбирате от качество на софтуер и да го правите кадърно, да разбирате много добре от JavaScript, защото иначе не може да направите този слайдер и повярвайте ми, има далеч по-сложни неща от слайдера, нали, които са необходими, и да може да работите с Ajax, REST и JSON и да разбирате от някакви фреймворци като jQuery. Ето това се учи на второто ниво и третото ниво вече ви дава още няколко професии. Като вземете базата данните, може да станете database ориентиран програмист, много junior скъс. Защото там ви трябва BI, Business Intelligence, разни системи за приоритикация на сървър, малко администрация на бази и така нататък. Database приложението ви трябва за да работите с данни от страна сървър и Web Services и Cloud. Ако и тия ги вземете, ви добивате професията Backend Developer. Ако разсъкате там в професиите, ще видите, че Backend Developer е почти под множество на ASP.NET Developer. Тоест, нормално е като завършите с добри оценки нашите курсове и нашата цялостна програма, да добиете едновременно няколко наброй професии. Както е вчера, тук беше едно майсторче при нас, той се оказа, че е специалист по тока, че е специалист по кабелни канали, че е специалист по гипсо, е той направи това, е тая стена, по гипсокартони, по такива неща, че може да се катери и да чисти прозорците отвън, че понаразбирва от климатици и може и да ти преинсталира и Windows. Ами шансът този човек да има работа е много по-голям от човека, който не може нито едно от тия неща не е. Е, затова трябва да се борите, нали, всички курсове на МАС. Другият въпрос е, че делнощието е само 24 часа и повечето хора искат поне 6 часа да спят. Ще имаме и една подготовка за интервю, защото хората трябва да знаят как да се продадат, как да се направят CV-то, кавър летъра, как да се държат на интервю и така нататък, за да им дадат тая работа, за която се борят. Първото ниво е с по-ниско натварване. Даже някъде имаше, тук е за университета, за нас, имаше една графика, може да ви е попадала, за натварването, долу-горе как изглежда нещата. Ето тая картинка на обаче. Защото ви показва, че на ниво 0 нещата още не са запалили. Ако сте абсолютно начинаеш,
ще ми е долу-горе трудно. Следващите три нива ще ми е много трудно. В смисъл, ако тук примерно 6 часа на ден, тук по 10 и нагоре може да ви трябва. Пак говоря, ако сте абсолютно начинаещи. Ако не сте начинаещи, ви може да сте учили в някаква академия, може да сте ходили по олимпиади, може пък да сте случили на готин учител в училище и да ви е научил. При 5% от хората и това се случва. И може тук да ви е нула. Просто да го знаете. Колко от вас знаят кой е форцикъл? Колко от вас не знаят кой е форцикъл? Почти 50 на 50, виждате ли? Тоест, нормално е на някой да, му е по-лесно, защото не тръгва от нулата. Това е положение. Така, тук ще ви е по-трудно на всички. Защото ако тия неща ги знаете, вие не сте за това. В смисъл, вие вече имате работа. Ако това си го мина. Така, или ще идвате тук само за диплома. Да, може само за диплома. Полагате си всички изпити, които изискваме. Полагате си в университета, който където продължавате изпитите и си ги вземате. От тази нататък нивото много заедостта много пада. Тук ще учим по-яките предмети, като прием, графика, embedded development, графика има предвид, да направиш 3D игра с Unity, това ще ви е курсовия проект. Който не направи 3D игра с Unity, просто не взима този курс. И то не е толкова сложно, ще ви направим 2-3 в час в класа, да ви покажем как се правят. Тук ще учите прием изкуствения интелект или интелигентни системи, го наричам, защото изкуствен интелект е нещо несъществуващо, в този смисъл. До сега не при което правим. И така нататък. Тук учите, тук почвате работа от тук нататък и тук доучвате, докато работите. И от тази нататък, който има мераки за диплома за висше образование, тук му се добавят още стълбища, които вероятно ще са някаква е такава натвареност. Някъде на средата. Аз лично, докато учех, работил така сериозно ангажираност от 10-ти клас нататък. 10-ти клас учихме на смени. Аз бях с втора смяна, около 9 отивах на работа, до към 12:30-1 обядвах, отивах на училище и вечер дописвах. И домашните тамаме, киждане, изкарах 6:00, но училището е прекалено лесно, малко ми помогнаха, признавам си. Защото бях много добър по програмиране, бях в национален отбор и някой път, нали, как ще му пишете на това учет 5, пишете му 6. И така, но аз работя от ученик и не съм си губил времето и всъщност вече се занимавам с програмиране малко повече от 20 години. В четвърти клас бях, се захванах за пръв път. Тук е момента да кажа на всички онлайн участници, че колкото по-рано се хванете, толкова по-добре. Всички си мислят, като му стана студент, ще му мислят какво ще работят. В училище, 8-ми клас, изобщо не му хрумва през закъла, че някой ден ще трябва да има професия и нещо да работи. Ама изобщо. А може да вземе 2 курса в 8-ми клас, 2 в 9-ти, по един курс на срок. Все едно ходиш на кръжок по танци, толкова време ще отнеме. По един курс на срок учебен. И един лято. 3 курса може да вземеш като ученик. 8 клас, 9, 10, 11, 12, 5 години по 3, 15 курса. Ако един ученик е сериозен и мисли за бъдещето си и иска да става софтуер инженер, той може в 12 клас вече да изкарва 2 пъти повече пари от баща си. Зависи и баща му кафе, но така средно статистически родител в провинцията взема под 1000 лева или около 1000, а един програмист, айде той не толкова стартира. Така че, на трето ниво аз не продължих, защото се разсеяхме. Втората част е да станете бекенд девелопери, втората част е да се научите да пишете уеб приложение. Разбира се, това е само основа. Далеч не може да направим мега супер експерти да пишете най-сложните неща на света, но ще учим разработка на уеб приложение, в смисъл как работи HTTP протокол, как работи въобще един уеб базиран софтуер, какво е приема сесия, как се ползва и подобни неща. И след това MVC фреймворци, защото всички съвременни системи за правене на уеб приложения, независимо дали са на PHP, на Python, на Java или на C-Sharp, са MVC фреймворци. Тоест, и като се научите на ASP.NET MVC или на друг фреймворк,
След това превключването към PHP и Laravел, или да кажем към Python и Django, или към Ruby с Rails, е въпрос на няколко седмици. Или дори няколко дни, ако сте по-схватливи. Накрая ще подготвим за работа и тук имаме една фундаментална разлика от традиционната образователна система и тя е следната. В нормалните университети, по-читавите хора, по-умничките, по-бързо развиващите се, почват работа втори-трети курс. Не е ли така? Били сте в университет, имали сте колеги, по-така читавите хора почват работа втори-трети курс. Даже, сега някои почват от ученици, те са някакви извънземни, не ги бъдем. Та, при нас, вместо да ме мъчим и да ви кажем, абе при нас е 3 години, пък да знаем, че още на втората ще почнете работа, ние сме го направили по програма. Тоест, при нас след първата година почвате работа. Ако държите да не работите, не дейте. Но ние след първата година, всеки от вас, който каже, или се цъкне в профил, защото имаме и система, нали, както сте видяли, че търси работа, ние ще го викаме на интервюта. Тоест, нашите фирми, партньори, ще го викат на интервюта за работа и ще го предложат работа. Разбира се, че на най-добрите ще ни предложат най-бързо и най-хубави условия. Разбира се, че е така. Така става. Вие го наемате човек, няма да искате той, който е най-кадърен. Нормално. А как измерваме кадърността? Ами, по това какви проекти се направят и колко добре се справиш, което се измерва чрез изпитите. И дали ще вършиш работа до някъде и параметър на колко си старателен. Ако ти отделяш по 10 часа за домашни, сигурно няма да отделяш по 2 часа за работа. Като ти еш на работа, пак ще бачка здраво, може би пак ще бачкаш по 10 часа. Нали? Вижте как наша точкова система и по-високото, което е класиране в нея, е директно оценява човека колко добър служител би бил, като отиде в една фирма. Сега, естествено, че някои хора могат да шмекируват, някои са по-добри по интервютата, нали, например, някои просто са пазарят по-добре, като цигани, искат високи заплати, намират се по някой път да им дават, сигурно сте чували, нали, човек след с 6 месеца щаж ще да работи на 3000 лева, да, има такива случаи, но това са си изключения. Традиционно може да очаквате около 1000 лева до 1500, след като завършите при нас. Ти от вас, които завършат, отново ви казвам, няма да са много. Значи, от тия, които сте на началните, няма да са бушенството, айде да го кажа, по-малко от половината ще са сигурно. От тия, които сте тук в залата, ние въобще ще приемем за обучение максимум ни 400 човека. Ако имате брутално високи резултати, ами 3 групи ще направим, 500, 600, от тия, които са 3000 сега. Те, че вие вече сте на 50, не на 50, а на колко процента, нали? На някакви проценти вече са селектирани най-добрите. От тази нататък, след всеки изпит, някакви хора ще повтарят, или то като повториш 3 пъти, ще дойде кълъч, не е за теб, ще се откажеш, нали? Тоест идеята, ако не може да вземете обектното ориентирано програмиране, повтаряте целия семестър, цялото ниво. И така имате още 4 месеца да си го вземете. Което е много готино за хората, при които работят или които им достига време, защото замислете се, в един традиционен университет, чакате за есента, те на есента се наструпват вече с изпитите, мои ги вземете пак. И след това нямате лесен начин да научите това, което сте пропуснали. И там обикновено какво става, пускат да напред. Вие не знаете азбуката, те я пускат да пишете. Вие не можете да пишете, те я карат да пишете есе. Еми, не става така. И при нас ние го решаваме този проблем чрез повтаряне. Когато не може да вземете едно ниво, вие го повтаряте. Ако не искате да го повтаряте, свободно сте или да си ходите, или да прекъснете, или нещо друго да правите. Освен това, вие можете по всяко време да си прекъснете обучението и да си го продължите със следващия випус. Например, искате да ходите на Work and Travel лятото. Много е модерно да отида малко там, да помия коли, да готвя в ресторант и да изкарам някой лев, който за непрограми си изглежда. Направо много пари, нали? Съвърнеш с $2000, което е една парченца от заплата, нали? Която ще имат след 3 години. Но модерно е, или да отидете на стаж в някаква фирма и да съвърнете, ами ние го разрешаваме това. Прекъсвате и си продължавате по-напред след 4 месеца. На всеки 4 месеца има следващ поток. Сега стига да има места,
ще възкачим за следващия поток. Ако няма, ще е по-успехно. Или не сме го имали още този въпрос, не сме го решили, но ще се стараем да го предлагаме. Какво следва на втората година? Ами следват до някъде фундаментални неща, за които е хубаво човек да е поработил. Тоест, ти ако никой не си програмирал, аз ти обяснявам управление на проекти, няма стане. Като не си работил в екип, като не си видял какво означава задача, какво означава срок, какво означава да изтървеш срок, какво означава да издъни някой от екипа или някой външен доставчик, от който зависиш, който обещава ти свърши работа и просто не я върши. Ти не можеш да разбереш курса управление на IT проекти. Не може. Затова тия курсове са изкарани по-нататък. Не всички курсове са такива, примерно хардър и мрежа може и да се учи по-рано. Причината да ги изкараме в следващите нива, един вид до някъде може се счита, че са по-маловажни, нали така, погледнато, когато вече ще работите, пък между другото ще ги вземате. Причината за това нещо е, че те не са абсолютно задължителни за да почнете работа. Ние се опитахме в една година да сбиме абсолютния минимум, максимум, от каквото може да урежем, го урязахме, само и само да направим работоспособни за една година, което е голямо геройство, в смисъл за толкова малко време да научите толкова трудна професия. Имайте предвид, че в първата година ви ще може да работите, но няма да знаете професията, което е нормално. Един стажант, нали? Един стажант с счетоводител, отива там и приписва едни сметки, едни фактури, счетоводява цял ден. Той не е добър счетоводител. Той не може да ти изгради цялостна концепция как да управляваш счетоводството на една организация, колко фирми да създадеш, как да прехвърляш ДДС-то от едно място в друго и по какъв начин да си направиш ефективни нещата. Нали? Има разлика. По същия начин при нас. На ниво 4 продължавам. Структура, данни, алгоритми. Това е фундаментално знание, което трябваше да е по-рано, просто не го намери място. Това е истина. Софтуерно инженерство. Това е как се прави софтуер по цивилизован начин. Управление на хора, управление на ресурси, управление на... Близко е управление на IT проекти, но софтуерното инженерство включва по-технически неща. Например, как се направиш билд система, как се прави continuous integration, как се прави, да кажем, система за автоматичен деплоймент и много-много други неща. Какъв е релиз цикъл на един софтуерен продукт? Управлението на IT проекти по-скоро е хора задачи, срокове, как да ги планираш. Там ще учим Scrum, ще учим кампании, другите, те наречените гъвкави методологии. Измежду тези семестри ще има много изборни курсове. Примерно, появява се кадърен лектор, който може да води машинен превод и каним го да направи изборен курс. Който му е интересно, записва го. Повечето такива курсове може би ще са и безплатни, някои от тях. Сигурно знаете, вече пускаме нещо подобно в умален размер, семинарите. Всеки четвъртък тук ще има семинари на всякакви теми. Абсолютно не ги ограничаваме технически. Трябва ще има за C++, ще има за MongoDB, JavaScript, ще има за, да кажем, регулярни изрази, ще има за криптография, за форния. Вече някои от тях са обявени. На ниво 5 сме съсредоточили хардуер, мрежи, системна администрация, embedded програмиране, системно програмиране. Това е до някъде специфичен скил, който е много ценен, но се търси в по-малки количества и се плаща много добре. Това са жичкачи. Хора, които могат едно нещо, като го виждате въгъла, могат да ти го направят. Това са правили хора. В момента тук е деплойната система, която може да дава интернет за 300 души, от които всеки има два телефона и един лаптоп и това нещо да работи без да пада. Така обещал човек, нали? Още не е тествано. Имайте предвид, че изграждането на такова нещо изобщо не е лесно. Ети компютри само за да се окабелят, настроят, инсталират, активират и така нататък. 4 човека прекараха последните 5 делонощия тук. В смисъл от прибиране се да спят за по няколко часа. И мрежата да направят, сега имаше там и още някои неща. И такива специалисти се търсят, но нашия фокус като цяло не е за системни инженери, системни интегратори, администратори, а по-скоро за програмисти. Тоест, при нас основното е програмиране и като страничен ефект, хубаво е да понаразбираш си, направиш минуса, нали? Защото всеки софтуер, който напишеш, той е ръмва някъде. И там, където ръмва, трябва да разбираш какво се случва. Пример,
нашите софтуни БГ, ръба някъде. Ама аз не търся системния администратор, за да ми включи HTTPS. Аз съм си го правил HTTPS. Защото отишъл съм, купил съм сертификат, реквестнал съм си това. Реквеста след това съм го подписал, платил съм го, инсталирал съм го, конфигурал съм го. Това администраторска работа му съм е свършила. По същия начин Mail Server. Аз си го пуснах, аз си го настроих, аз си настроих SPF рекорда, за да не мрежа спама. Аз си пуснах портовете, конфигурах си файло, нали, за да тръгне това нещо. Що? Защото в нашия екип няма администратор. В малките екипи няма администратор. Или администраторите са твърде заети. Имаме администратори, ама са заети. Така че и тия неща ще ми трябва. И всъщност мисълта ми е, че не си мислете, че тук да почнете работа, вече сте добри програмисти. Аз много се радвам, че успяхме да стигнем до формата софтуерен университет, а не академия. Знаете ли какво ставаш по академията? От години правя академия. Има два огромни проблема. Първо е, че хората учат някъде за диплома и при нас за професия и работа. Това ги разконцентрира. Като стане януари месец и изчезват за първа седмица, или идват от дъжд на вятър, пада им успеха, прецакват се образованието и вземат там по някой изпит в другото място. И в другото място също не са справили успех. Блестящи, даже някой път ги късат яко. И нищо, и си пилеят времето и нищо, нито едното, нито друго. Втория голям проблем е, че хората, като почнат работа, спират да учат. И това много сериозно им спира развитието. Не казвам, че на работа не учиш. Факт. Но на работа няма да те накарат да правиш графика, ако си web developer, нали? На работа няма да те карат да учиш структури от данни, ако си web developer. На работа няма да те карат да правиш алгоритми за разпознаване на говор на български език. Да му говориш, а то да пишеш текста. Това, освен ако не работиш в Google или там в някаква много специална фирма. И това ти спира развитието. Това, че ти игнорираш една огромна част от компютърните науки, ти спира развитието. Моята надежда сега е, не е проверено, е, че заради скапаната диплома, за която мама и тати ме натискат да ходите, да се борите и да сте студенти, ще научите и ето тези полезни, яки работи, които са на 4-то, 5-то, 6-то ниво. Дано да се окажа право. Не е правилно, не знам. Надеждата ми е да не зарежете собственото си развитие по безотговорен начин. Това съм го виждал 4 години подред, докато бях в софтуерната академия. Знаете, Федерик Карев. Та, на 6-то ниво продължаваме. Бизнес умения за софтуерни инженери или как? От това, че може да програмира, да направим софтуерен продукт. Пример, V-Box. Знаете го V-Box, нали? Правен от български предприемачи, изкараха много пари, но това изобщо не е лесно. В смисъл да го напишеш е 15% от работа. Да го напишеш, да работи, да не пада, да... Останалото е да го продадеш, да го маркетираш, да го развиваш, да накараш хората да качват съдържание. Има още 20 такива сайта. Що качват точно на V-Box-а, не там, а? Е, това е мисторът. Това е всъщност бизнес умение за софтуер инженери, въобще продуктово развитие, product management се нарича дисциплина. Тия, които искат с графика да се занимават, Unity ще учат, интелигентни системи и много други. А това са някакви примерни курсове. Някои от тях може да отпаднат. По някаква причина, аз не мога да си позволя, ако няма кадърен лектор по графика, въобще да правя този курс. Ще го махна от програмата. Ще направя курс по нещо, по което имам кадърен лектор. Ще постараем да имаме по всичко. Но не може да се направим компромис с качеството. Второто нещо е, много други курсове, освен тези ще има. Аз не съм ви показвал и другата програмка, Software University Curriculum. Тя е малко старичка, но е нещо такова. Нулевото ниво, C-Sharp основи, Java Web Fundamentals. Тук са разписани като брой, има я на слайдшер, тази презентация. Трябва да я репортирам, да я пуснам, че е малко. Стара. Вижте колко много неща сме заложили. Photoshop, Search Engine Optimization, Android, iOS програмиране. Тук вече става страшно. За QA, Node.js, PHP, Single Page Apps. И това е актуално към днешна дата и да кажем и до година ще е актуално. След една година нещата ще се сменят.
Кой вярваше, че някой ден ще пишем на JavaScript сървърни приложения? Че те двойка ще напишат, като покажа, че JavaScript се ползва на сървър. Да? В днешно време Node.js стана стандарт. И така нататък. Еги, Django, Ruby, Python, това са примерни неща, които ще вкарат. Системно програмиране, бизнес интелидженс, паралелни алгоритми, информационна сигурност. Давам ви ги само като идеи и предварително ви казвам, че програмата ще се промени по две причини. Първо, индустрията се променя и трябва не да я следваме, а да я изпреварваме. Не може да се позволим просто да я следваме или да я забравим както е в едни други места, че съществува. И второ, че все пак се стараем да имаме кадърни преподаватели. Ако за някой курс не намерим, той проще отпадне. Имайте предвид и кадърни учебни материали. Тия слайдове ги виждате, някой ги е правил. И то не тия, ми ще видите, че един курс е примерно 800 слайда. Което означава и ние 2 месеца full time някой е работил за да ги създаде. Това е качествен курс. И така, следва обучение в университет партньор. Преговаряме с 4-5 университета, с някои от тях по-активно. Много вероятно до април да имаме IT университет, смисъл специално софтуерно инженерство, бакалавър, като партньор. Не искам предварително да ви разкривам имена, защото докато нямаш договор, нали, малко като клюките, ами той е футболист, тя да ходи не знам къде, той е ходил да пи ракия. Там и някой журналист го видял. В момента имаме подписан договор за партньорство с MTM колеж. Колеж по маркетинг и търговия в София. Той издава, прави обучение за предприемача в IT сектора. Ние даваме IT частта, те дават частта по предприемачество. Маркетинг, менеджмент, управление на хора, управление на човешки ресурси, счетоводство, финанси, управление на продукти и много-много такива неща, които са... Абе, с две думи, ако искаш да правиш фирма, ще сблъскаш с тях малко или много. Не? Ще назначаваш хора, хубаво е да разбираш малко от хора. Ще харчиш пари, ще имаш приходи и разходи, хубаво малко да знаеш кой е ДДС. И какъв е закона и как всъщност някой път плащаш ДДС, някой път не плащаш, което са 20%. И така нататък, и така нататък. Това е за бизнес частта. За другата ще имаме университети, с които може да вземете диплома за софтуерен инженер. Тук дипломата ще бъде в икономическо направление, професионален бакалавър по предприемачество. Това е потвърденото за момента. Иначе има над 10 университета са свързани с нас. С няколко имаме преговори, но не искам да предварително да ви разказвам някакви неща. И така, сега ще завърша, за да пусна в почивка и след това малко ще продължа с още някои неща и разбира се с сесията с въпроси, защото съм убеден, че имате много въпроси. Имате ли въпроси? Да. Имате, супер. Стартираме. Марк, всъщност днес стартираме на 4 март с подготвителните курсове по програмиране, които са абсолютно безплатни, всеки може да се запише. За съжаление, проектите за присъствено се изчерпаха, така че всеки може да се запише онлайн в този момент и присъствено по-надава някъде май месец ще пуснем отново. Смятаме ги правим подготвителните курсове на всеки 2 месеца. Април е първият приемен изпит. Ще има много наброй дати за приема. Тоест ще има или 2 седмици, почти всеки ден ще имаме изпити и сутрин, примерно 10 или следобед, така че може и неделя. Така че може всеки да се яви на изпит. Смятаме, че ще имаме няколко хиляди човека между 2 и 3. Май започват обученията и тогава вече всеки от вас, който е прият, т.е. е изкарал хубави резултати на приемния изпит, прави класиране и казваме, вие сте прияти на първо класиране. Имате примерно 3 дни да се запишете. И примерно, ако сте на стипендия безплатно, ако сте платено и да платите. Кой не го направи в тия 3 дни? Теглим летвата по-низко. Примерно да приемем, че изпитаме 500 точки. Класират се на първо класиране всички с от 200 точки нагоре. Примерно, не знам, може да не падне толкова ниско, може да от 300 точки нагоре. След 3 дни приключва първо класиране, което се записал. След това казваме второ класиране.
класират са всички от 150 точки нагоре, примерно. Може да не е толкова риск. Трето класиране 130 точки, под 130 следващия тираж. Тоест ние няма да смукваме летвата прекалено ниска, защото човек, който не може да реши поне една задача, не може да учи една. Сори. Така, това ще е за класирането, това ще се случи в края на април. Май месец започват обученията. Всеки от вас казва дали иска да бъде студент или не. Ако ви сте ученик, не може да бъдете студент паралелно, закона за висшето образование го забранява. Те от вас, които не са ученици, имат няколко варианта. Първи вариант. Имат вече диплома за висше образование, която ти устроя. Ами, елате се вземете професията и бачка. Нямате нужда, може би, от втора диплома или както прецените. Те от вас, които са избрали нас пред техническия университет, да кажем, ученици, които сега ще бъдат студенти, ами избирате си един от университетите партньори. Ще имаме минимум два тогава, които раздават различни специалности, различни изисквания имат. В някои ще се учи математика, в други ще се учи счетоводство. Просто нали, не мога ви обещая, че ще учите само това, което ви се иска да учите. Университета си има правила и ще ви признае просто голямата част от нашите изпити и ще ви намали обучението вместо да е 4 години, както е традиционно, да е много по-малко години. Така, тези от вас, които имат право да бъдат студенти, получават студентска книжка, намаление за градския транспорт и т.н. В университета ме питат задочно или редовно, каквото си изберете или каквото предлага университет. Може да, например, Софийския университет не предлага редовно, а задочно. Информатика. Няма такова нещо. Просто няма. Бакалавър. Другия въпрос е, че най-вероятно няма да работи. С тях, защото те са много големи, са върят все едно конкуренция. Къде ще бъдем? Тук в тая учебна зала, до стадион Герена, близко от центъра, от студентски град не е най-приятното място, но това е положението. Информация на сайта на Facebook ще получавате редовно, както и по имейлите от вас, които са записани. За университета сигурно ще имате страшно много въпроси и са програмите. Това ви казвам, отлагаме този момент за април-май с университета, защото тогава ще имаме повече от един университет и тогава ще поканим на живо представители на тези университети да ви разкажат как те обучават своите студенти, както аз сега ми разказвам, как ние обучаваме на програмиране нашите хора. Така те ще обяснят как те обучават на предприемачество. Техните хора и дали стажа, примерно, ще ви е на Софийската фондова борса, да кажем, или ще бъде в някъде друга, или няма да имате стаж. Това е до почивката, може да не си тръгвате или може би е добра идея да не си тръгвате. Въпросът е, понеже там много дълго, ще ги запишем отделно. Предлагам ви почивка, сега да видим колко е часа. Часа е 14.38. Почивката ще бъде в 15 да започнем. Ще ви доразкажа още няколко неща. И въпроси поне един час. Абе, колкото въпроси имате, толкова ще отговоря. Нали, ако трябва и 2 часа само въпроси, ще имаме тук мобилни микрофони, ще ви раздам. Така, почивка! Кушането е на тераста от към кафето или отвън. Може и да не се съберете всички там. Здрасти, здрасти. Здрасти. Значи аз карах куцата в Монастерчик. Аха. В момента съм... Втората част не съм досвърсвам. Днес... Накрая ще... Няма проблем. Няма. Обаче искам да Просто да,
сметка на държавата да е сега, да ми бъде сега, да са нещо по-добре. Иначе вие как се справяте с смисъл, че вие ако имате печалба 1000 лева, да ли 10%, това са 100, ако имате 10 милиона, да ли това е друго. Еми, в принцип, но за 4 месеца печалба 50%. Не чувам. Когато върви, в смисъл, че е силно познати, с които се занимават, това е много. И го броя. Става пирамида, че я сигурно не знаеш. Имаше лекция, ами да няма, аз не виждам някакво. Даже решихме и въпрос с това, какво казваш, че това е добре. Добре. Чуваш ли ми се добре, край се на тези вижки, че тук е ти добре. Аз сега едно. И тук и съм го и набавил. Ами аз си ги. Сега ще погледна пак последно. О, здрасти, здрасти. На Камилина. Камилина. Здрасти. Открихме, открихме. Тук малко стока има. Проблема ще потърси. Ами най-добре, най-добре с Христо, защото аз като говоря, аз още не съм също. Ето е Христо отваря. Да, мисълта ми, той има и две учета, които са техничари с него. Може, например, отвърт, като свършиш работа? Ами аз още може да ви шанс, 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 Ще получите изпити и участие в проекти,
присъствено е сериозното яхто и вече стипендиатите, това са шампионите, ето ще става голямата работа. Това ще иска да ви покажа. Професиите може би да ги разгледаме една по една. ASP.NET Web Developer е една от най-сериозните професии, която включва и в себе си до някъде другите. Това са специалисти по правене на web приложение. Например, за web приложение, да кажем, ето този сайт, точно е целият сайт за записване с курсовете, с нещата, е пример за web приложение, писал на ASP.NET. Правено е от няколко човека за около 3 месеца. Това до момента и ще се прави още години наред. Така, друга професия е Backend Developer, това е човек, който занимава се с сървърната част, писал web услуги, баз данни и подобни. Тя е някакси по-множество до някъде на ASP.NET. Значи за всяка професия ви имате курсове, които са задължителни, курсове, които са опционални. Всъщност опционални са всички курсове, които не са задължителни, нали? И които се предлагат при нас. Тоест, вие бидете студент при нас, ако има курс, да кажем сега пускаме курс по приложена фотография за програмисти. Пример, измислям си го, може да се запишете, нали? И хората, които са обучават при нас присъствието, ще имат предимство за бройките места, ако са ограничени. Те винаги ще са ограничени, но ще дадем предимство. Ето сега, например, разни Java, Web, JavaScript, не ги изискваме с много голяма тежест. Те са само required. Required какво означава? Ми взет, в смисъл не си скъсан. С две думи. Ако трябва да ги делим на required означава примерно четворка, пък excellence означава шестица. Ако трябва да ги приравняваме към оценки, при нас е с точки, в смисъл ние просто теглим чертата от някакви точки нагоре са отличия, от някакви точки нагоре са взети и от всички надолу са не взети. Като това го правим по-отделно за точките в един, за всички точки в курса, както и точките за изпит. Тоест, ако някой има много високи оценки на изпит, дори и да няма точки, го пускаме с добра оценка. Това е идеята. Идеята е, че ако някой знае предмета, просто приво, програмист 10 години опит, идва тук за диплома, нали? Няма сега го турмоза, ама що си отсъства, ама що не си написал домашното. То е ясно, защото човека работи, няма време, тия неща ги знае. Като дойде на изпита и докаже, че ги знае тия неща и е добър, и ще му напишем отлична оценка, дори да не е събрал точка. Долу-горе, това е идеята. Сега ще кажете, че е малко нечестно, ами не е нечестно, защото тия, които идват и събират точки, също могат да изкарат много високо на изпита и да имат даже повече от това, което го споменах преди малко, нали? 10 годишния, човека с 10 годишния опит. Така че е честно. Ето го за backend developer изискванията. Трябва да може да програмира добре и трябва на базата данни на web услугите да е много добър, като web-а малко да го разбира. Долу-горе това е програмата, всъщност това отгоре и това отдолу е долу-горе едно и също, просто е в различен вид написано. Това е по нива, нали, във времето, надясно е първи семестър, втори, трети ли ниво, както ги наричаме ние, но тук си е малко по друг начин. Така, планираме да пуснем, ако се съберат достатъчно хора, защото това не мога да го обещая със сигурност, планираме да пуснем за фронт-енд девелопери, една професия. Или това е нещо, което аз много се подобрях да го направим, защото всички искат да правят сайтове, само че работа за сайта G няма. Или няма толкова много, че всички да могат да го работят. И затова под сайта G обикновено обявите за работа изискват фронт-енд девелопери и искат много добър JavaScript. Нека отворим сега една професия, един сайт за работа, примерно, някои от по-популярните, правим празен сърч, вижте какво става сега. Sales, това не е от нашата индустрия, пре излезе на първо място, рядко се случва. Офис и организатор, това не е от нашата индустрия, но тук не се ще става въпрос за 5-8 стена за плата. Senior JavaScript Developer. Това е нашата професия фронтенд, само че нашата изкарва джуниор. Senior, ако някой ви каже, че ще научи за една година и ще станете senior, значи нещо или ви се заблуждавате, или той го заблуждава. Няма как да станеш senior за една година. Ние можем да произвеждаме junior девелопери с голям потенциал. Това е което казваме и на фирмите. Няма как да произведем senior. PHP девелопер е една от бъдещите ни специалности. Девелопер с JavaScript е една от сегашните ни специалности.
специалности. Кои девелопери трябва да видим за кое става дума, ако е с C-Sharp, до голяма степен го покриваме, ако е с други технологии, може би не. Technical support, for drun, само ще кръскате езици, може би някой, който изкарва нуля в първо ниво, ще има достатъчно технически знания, може би и за джуниор такава позиция и така. Software Engineering Automation, това е QA инженер. Програмист, който освен програмиране разбира от QA. Т.е. вие можете да завършите за програмиране и да се доспециализирате или да вземат, абе за синьор няма вземат, но за някакъв джуниор може. Senior Java Software Engineer, такъв не може да произведе. Тя трудно се намират, вземат по 4-5 хиляди нагоре заплата чисто на месец лева, но не няма. И за да произведем такъв, трябва да научим тук 2 години и още 4 да работите някъде, да станете такъв. Sorry, това е положението. Ако не учите тук, трябва 10 години да работите. Всъщност ние ви спестяваме от развитието ни 3-4 години, които ако сте на работа, да кажем, защото натрупвате еквивалентен опит, въпреки че човек, който се учи сам, обикновено не става толкова добър, колкото когато наистина мине през една добре разработена система. Освен ако не е някакъв такъв много амбициозен, при вас имам приятели, които всеки ден гледат поне по 2 видеа от някъде, примерно в URL сайт. После ще се опитам и да ви намеря аккаунт за URL сайт. Това е най-големия програмистски сайт за обучение. Те имат повече контент от нас даже, което е нормално, защото имат над 200 автора, ATS. Като lynda.com за Photoshop, ако го знаете, по уралсайта ме е платен. Има много ограничено, е, например, има 59 JavaScript курса. В смисъл, ние имаме 25 всичко на всичко. Нещо е бавничко, хората са налазили интернета. Чакаме ви лаком да реагират и ще имаме интернет. Ето, най-различно и за Backbone, за не знам си какво, за фронта. Да се върнем отново на нашите си неща. Бяхме разглеждали програмите за работа, Web Developer, ами ето и една професия, която може да я вземе тук. Сега, те може да търсят Web Developer тук с MySQL, PHP, дрън. От тия неща PHP на начално ниво, в първо ниво се учи. JavaScript се учи на първо, второ и трето ниво, явно в Web Developer управлението. HTML и CSS на начало ниво го учим в първо ниво. HTML5 го учим. HTML5 е всъщност HTML плюс CSS плюс JavaScript плюс библиотеки, апита и т.н. Така че го учим. jQuery го учим. SQL го учим в нивото с базата данни. Доста сериозно. Еми, Linux. Курса по PHP ще е върху Linux. Курса по Java ще е върху Linux. Така че няма да сте Linux експерти. Бъдете се вика, ще може да си инсталирате Eclipse, нали? Поне. Поне това. Ще може да знаете какво е Apache Server и как се спира и се стартира. И така нататък. Сега Apache Server ще учим, MySQL разбира се ще учим и от тия изброените Tomcat в тая програма, която е за вашия випус, за сега не е предвидено да се учи. Just another server, само че JavaScript. Така, от там нататък Implementation, API, такива неща ще правите, сега репортинг системи точно може би не, но няма как ние покриваме абсолютно всичко на 100%, защото трябва още 20 дни. Тук от там нататък какво още изискват? Website Analytics, това до някъде ще го учим, до някъде не. Zoho Reports, това е някаква се зачукава технология, ето просто такъв експерт, няма откъде да намерите, виждаме експерт, който той за това се оказали Advantage. Node.js, вероятно ще имаме такъв изборен курс, но най-вероятно това ще трябва да се го научите сами. Socket.io, не преподаваме при нас за момента и така. Тук пък искат да работите на американското време, не мека ходите на работа в 12 и стоите до 8-9 вечерта. Такова име. Английски, тук не учим, трябва да го знаете. Така. При нас ние не изискваме, вие не ви правим проверка на английски. Просто всички изпити, домашни, учебни материали са на английски по природа. Ако вие не можете да ги разберете, значи английски ви е лош, отидете на курс по английски, елате следващия семестър при нас, това не е решение. Това е за обявите, много може да изредя, но общо взето, може би една
четвърт до 20% от всички обяви въобще за работа ще го подготвим тук, гледайки тук, и може би до една трета, до половината от всички обяви в IT индустрията ще го научим тук. Може и нещо да не са съвсем точни резултати, но със сигурност всеки, който търси работа и вложи достатъчно време, старание и се справи с материал, ще си намери добра работа през нас. Последната статистика беше от 1000 започнали, е така както при вас, такива ред, не знаете кой е Ford Single, на изхода почти 200 човека, които започнаха работа, от тях 95%. Останалите 5% аз се интересувам, защото ме чуди, че не е 100%, просто не търси. Не търси работа. И викам, защо изкарам курса ми? Е така. Или поне не са идвали при мен да кажат, намери ми работа. Сега. Което за мен е сигнал, че не търсят, защото ако аз им търся работа, просто ще намерят. Няма изключение до момента. Имаше един пич, ходят 8 пъти на интервю и 9-я път го взеха. 8 пъти имаше отказ. Аз знам защо беше. Не беше техника, проблема беше пърсен. Както е, няма да го документирам учето. Та за уебсайт девелопър, вижте, тук сме предвидили нивото. Второ и трето ниво са малко по-различни. Второ ниво да включим Photoshop вместо някои от програмиранията. Search Engine Optimization, което насочва, нали, към съвременни уебсайтове да ги класираме добре в Google. И тук да учим Content Management системи и яко WordPress програмиране. Защото WordPress е най-популярната, използвана в света система за правене на сайта. И тук говорим не да кликнеш next да направиш сайт, че да пишеш 8000 реда плагин, нали, който ти прави камър система или ти прави прямо специализирана система за болници, пример, за обслужване. Не мога да ви обещая, че това в тази специалност ще има, въпреки че я планираме, зависи от това колко хора ще се запишат и дали ще намерим достатъчно, защото ние трябва да ангажираме лектори и зали. И ако са за 20 човека, няма да го правим, ако са за 150, ще го правим. Но тази специалност ще има изпене. Backend developer, C-sharp developer, JavaScript developer. Тук съм написал training, technical support training, защото това е реално част от професия. Това не е цяла професия. В смисъл, за един technical support трябва да разбира от мрежа, от Linux, малко от програмиране, от много неща по-малко. Трябва може да се направи контакт. Трябва може да се направи прожектор, трябва да се инсталира Windows. Някои от нещата ги учим тук, по-трудните. Някои от нещата би трябвало човек да ги може. Човек, който е дошъл да учи при нас, вярвам, че може да си инсталира Windows или Linux, нали? Имате ли трудности с това? Никой не вдига ръка. Това е хубаво. JavaScript Developer Training, това са просто парченце от голямата професия Frontend Developer. Нали? От всичко по-малко и малко повече от JavaScript. Тия курсове за момента са празни. Ще ги напълним, не се предсняйте. За всеки курс ще качваме видео. Ще качваме учебните материали. Например, тая презентация, която ви направих, ето тая ще качим днеска, ще качим видео, ще качим няколко видеа. В повечето курсове ще имаме по няколко лектора и ще може да си избирате Наков ли да слушате, Пешо ли да слушате, някой друг ли, нали? Защото всеки казва различно. Аз една лекция два пъти като я говоря и тотално, нали, съдържанието на 60% е една. Нормално е да така, така че ще имате избор. Какво ще искате да ви покажа? Какво представлява един курс, да кажем, ето го C-Sharp Basics, който почва съвсем. Скоро ето една типична тема от него. Тя представлява някакво техническо съдържание. Обяснява ви се съдържание, какво е оператор, как работи, пуска ви се Visual Studio, иллюстрира ви се операторите, дрън, малко код, това се пуска в Visual Studio или там в средата, всяко е Java в Eclipse или в NetBeans, ако е PHP, в някаква друга среда. И така нататък с много демонстрации, така и накрая свършва темата. Когато свърши темата, вие имате задача за домашно. Демонстрациите също ви се дават. От усобство, но имате задача за домашно и ето тук е по-голямата част от вашата работа. Хайде, увеличи се. Те тук задачите са някакви супер прости, нали, да провериш дали едно число се дели на 7, което е точно един ред. По-нататък става малко по-сложно. Например, една по-сложна задача е
даден е числен израз математически, да се пресметне неговата стойност. Израз с скоби, с числа, с събиране, изваждане, умножение, деление, приоритети. И там човек трябва наистина да изрови алгоритъма за превръщане в постфиксна нотация, да знае как се работи с тях, да може да се пребори с приоритетите на операциите. А може заедно неподготвен човек за 1-2 дни може да я напише, а с малко 4 може дори за 4 часа да напише тази задача. Тоест задачите са различни, започват от лесни на всяка една тема и продължават с някакви по-трудни. Например, ето една по-трудна задача от дори от тая тема трета, която е за начинаещи, да разведим 2 бита на едно число. Имаме едно 32 битово число и още едно. Искаме да разменим прямо 13 с 5 бит. И тук става с едни измествания, едни магии по битови, което ще ви трябва, защото представете си, че си правите един ден в курса по Embedded системи, отключване на Браво чрез SMS. Или аз имам вкъщи, звъня на вратата през моя телефон, тя вижда моя телефон през колорайдито, през там SIM модула за GSM, вижда, че съм в разрешението на една и просто вдига 18-ти бит, на който съм закачил за пиновете релето на електронната брава и ми отваря вратата. Дали, това е елементарна система за човек с добри познания по Embedded и по програмиране, малко битови операции, които ви трябва за този вид систем. И малко вече хардуер, нали, електронни брави се продават, GSM модули се продават. Това може да го изпрограмирате на абсолютно всичко. От Raspberry Pi на C-Sharp, ние между другото някои от нашите системи са Embedded върху C-Sharp, е супер традиционно, така и върху някой по-слаб процесор, който е примерно на Motorola някакъв девелопмент среда. За процесор за $5 може да прави това. Да. Само ви дадох пример. Домашните, като си отидете на съответния курс, приема сега ще имаме C-Sharp Basics, тук май все още няма нищо. Тук ще се появят самите домашни. За всяка тема, ай ще ви го покажа в старата система, която не ми се искаше да я споменам, защото да не се бъркате, но примерно, ето това е долу. За всяка тема имате презентации, видео и домашни. И когато си влезете в профила, тук има едно линче предай домашно, тук не е свършил срока, се предава след това. Домашните се проверяват един на друг. Тоест ти ползвате наречената система за peer review. Предварително ви казвам, че лекторите не проверяват домашни по много проста причина. Направете една сметка, 3000 човека, по 20 курса, по 10 домашни и сметнете колко живота един трейнер трябва да има, ако 24 часа на ден проверява домашни. Това е причината. При нашия модел на обучение домашните се проверяват помежду си, но за това ще стане дума по-нататък в представяне на курса. Още искам да ви доразкажа, преди да минем към другите неща, за професиите видяхме плановете. За момента казахме, имаме само един университет партньор, или по-точно само с един имаме договор в писмен вид. Имаме още няколко, с които финализираме някои неща, защото гледаме да пазим вашия интерес. Много е лесно да подпишем договор с някой частен университет, който ще ви зашиба една такса от 3000 лева на семестър, или с някой университет в UK, който ще ви зашиба такса 5000 лева на семестър и ще ви даде UK диплома, съвсем оригинално. Но ние търсим нещо смислено за вас най-вече, защото грижим се за... Ако вие сте доволни, значи ние работим добре. Ако вие сте доволни и научим, значи и фирмите ще са доволни, защото те ще ви назначат на работа. Те също примират за хора и се крезвалят и не търсят. Това искам да ви покажа. Сега екипа преподаватели е нещо много променливо. Тук сме дали някои от хората, може да ги разгледате. За всеки курс ще има преподавателски екип обикновено, поне 2 души, които се сменят, защото се случва някакви отсъства или нещо такова. Аз лично ще преподавам в сега 2 пъти. В това мисля, че понеделник и сряда беше, единия курс или понеделник и четвъртък беше.
едната група и тия, които са на английски, обедните групи. Т.е. 4 пъти седмично, след това ще ви преподавам по най-вероятно Java ще ви говоря, HTML и CSS, може би ще го дам на някой колега да говори. След това курса по PHP не съм много сигурен кой ще говори, или аз, или колегата Майло, който е един от малкото хора, които като напише един код и го къмитни, той код го ръбва 80 милиона сайта след няколко седмици. Така, какво още иска да ви покажа? Ами, дайте да си видим напред. След преподавателите, общежитията, договорили сме с един университет, който има свободни мечта да ни услужи и партньори сме, и тук има някакви ценоразписи. Не е правилно сега, предполагам, че ще има някакви административни неща за да уточняваме. Кандидатстването сте го минали, значи, независимо дали искаме да учим присъствено или онлайн, трябва да се регистрираме. И да кандидатстваме, си поведем сами, каваме претен нататък, трябва да съм влязал, много удобно логина, примерно да си вляза с това аккаунт, да кажем, че аз имам няколко, това първият път гърми, ще го оправим това в някой път, вторият път винаги сработва, знам го, просто не ни е в момента шло времето да го оправим. Защото работи, смисъл, нали, има бъгове, които са блокиращи, има бъгове, ето и хубаво ще пликна това, голяма работа. Не е критичен бъг. Така, и вие във вашата работа също ще се сблъскате с такива неща. Да отнема два дни работа, за да направя, примерно, да се виждат презентациите и видеята, или да убия два дена да изчистя този бъг. Кое е по-умно? Нали? Това е управление на проекти. В момента ние имаме дедлайн да работят домашните, да работят още няколко неща и той бък е записан в ломната и ще го оправи някъде. Но за това по-нататък. За фирми и контакти няма какво да ви обяснявам, щом сте тук, значи сте намерили и така. Какво още искам да ви покажа? Ами, май стига толкова, да минем на въпроси, няма, имате ли въпроси? Я да видим сега този микрофон. Аз един бърз въпрос за форума. Има бърз въпрос за форума, да. Кога ще има форум? До края на седмица трябва да има форум. Той го има. Причината да го забавим беше, че нямахме дизайн. Просто някой трябва да го нарисува по-красиво. Иначе форума е написан и работи. Я да видим сега това. Чува ли се? Това е микрофон на сайта. Супер. Минаваш какво за него, мога ви дам и това. Не, ще повтарям въпроса. Какво за бъдещето? Други въпроси. За форума се разбрахме. Ще ви пусна форум, ще имате дискусия. Форума си го пишем ние сами, с цел да го интегрираме по-добре в нашата система, да може да ви създават по-лесни точки за участие на форума и за да може да си го направим както ние си го искаме. Примерно да има source code лесно да вграждаш и такива неща, които повечето форуми ги нямат по умен начин. Въпроси? Да. Как ще бъдат изпитите през нивата? В смисъл такъв като сесия ли, по време на нивото? Въпрос е, кога във времето ще бъдат изпитите? В смисъл по време на нивото, на края на нивото? Когато в едно ниво има няколко курса, в най-типичния сценарий ни учим първия курс, правим изпити, приключваме с него, учим втория курс и така ще бъдем, например, в ниво 1. Първо учим Java, правим изпит, приключваме с Java, продължаваме нататък. Учим след това да кажем HTML и CSS, правим изпит, продължаваме нататък. Така, една от причините, нали, онлайн варианта да не го препоръчваме е точно, че не мога да ви обещая, че изпитите ще са в удобен за вас момент. Значи, изпитите ще правим по всеки един предмет най-рядко на 4 месеца. Нали? Освен ако предмета не отпада, да кажем, следващия семестър. Обаче, зависим от една единствена учебна зала. Не може винаги всички изпити да са събота, за да ви е удобно. Не може. Сори, чуе и девойки. Ограничени сме в пространството. Когато сте много за един изпит, ще има групи.
и ще имате записване, както сте видяли, имаше записване за групи вече, нали? И ще може да избирате както за занятия, така и за, и за изпити. Когато обаче сте по-малко хора, просто ви казваме датата е тая, ще се постараем да ви я кажем прием достатъчно рано, поне 2-3 седмици по-рано, ако човек планира пътуване и така нататък, и ако изтървете датата, ами след 4 месеца. Каква е причината за това? Не толкова, че чак не може да намерим зала, а ние измисляме задача за този изпит. За да се измисля задача за един изпит, двама човека работят по 2 дни. Това са 4 човека дена на квалифициран специалист да измисли задачите за изпита, да ги опише в текстов вид, да ги подготви, да ги... Сега зависи, някои изпити са малко по-лесни, може и за 2 дни да се направят, някои изпити са по-трудни, може и цяла седмица. Подготовката на изпит е трудна. Когато мине изпита, първият, който е бил на него, ще разкаже задачите на другия. И ние тия задачи не може да ги ползваме повторно, нали се сещате? По тая причина изпитите са фиксиран ден и час и толкова. Не може да имаме гъвкавост. В смисъл на мен ми е удобно следобед, на мен ми е удобно неделя. Ами всъщност и в традиционните университети казват датата и това е. Нали? Така че това поне би трябвало да си били. Въпрос ще отзади има. Въпросът е... А, не мога ли да е? Въпросът е, защото системата... заради тази да. Не обиди. А както да е? Въпросът беше за точковата система, къде може да се напише. Точковата система, къде може да се намери информация за нея. Точковата система е абсолютно различна за всеки един от курсовете. Преподавателят от съответния курс, той преценява за какво ще дава точка. Но общо взето, сега ще ви покажа пример, за да се ориентирате. Това ще я утре да го показвам за първ път, но няма проблем да ви го покажа сега. Критерия за оценяване е, айде бе, изпити, оценяване и подобни неща. Scoring System. Ето примера. За C-Sharp Basic ще бъде следен. Изпит 80%, най-съществената част. Ако си много зле на изпита, независимо от всички останали точки, не вземаш изпита. Ако си супер добре, независимо от всички останали точки, приема изкарваш 500 от 500, пишем ти отлична оценка. Всички останали имат следното нещо. 20% от домашни проверки на домашни. Вие може да не пишете домашни или да не проверявате домашни, или да правите само едно момент. Няма как да проверявате, обаче ако не сте предали. И бонус се предлага за форума. Това е за присъствените. Онлайн студентите изпита само лъжи за тях. Сега ще кажеш, че това не е честно, нали? Уния не само ще ги идват, ами не ги карат да правят домашни. Замислете се, ако не беше така. Човек знае материята. Т.е. вие имате избор дали сте онлайн или офлайн. Човек, който знае материята, той не е нужно да идва. И не е нужно да го караме да идва, и не е нужно да опишем по-нисък резултат за това, че за другите курсове ще бъде различно. Например, типично би било нещо такова. 70 за изпит. Тук да имаме примерно присъствие 5%. Това е на входа, ще се сложат едни карти, всеки си минава с карта, цък, карта ще ви раздадем. Ама тия, които влязат, останат студенти. А все още не сте студенти, все още сте кандидати за кандидат студенти. Кандидат студенти ще станете, като дойдете на изпита. Точно това сте кандидати за кандидат студенти. Тия, които станат студенти, ще ви се даде карта и ще се чеква, като са монтирали системата. Какво ще иска да ви покажа, понякога има и други, примерно асистент, тия, които са добри от предното ниво, могат да вземат до, да кажем, 10% бонус. Това са най-силните от предния випуск, които ще бъдат асистент на другите. Тоест, топ хората, топ 20%, да кажем от вас, ще им бъде предложено да бъдат асистенти на същия този курс, тогава, когато го прави пак.
И всъщност вие в момента ще получите пък асистентство от други, които са били от предните випуски, които ще се запознаете с тях. Въпрос, че има. Да те попитам в така формулирано, пак ли екзамът ще е 70 или това подлежи на... Въпросът е дали винаги екзамът ще е 70. Не, са, винаги екзамът ще е с най-голяма тежест, но зависи много от други неща. Например, ако има teamwork, това поне е 15-20%. И ще го има на повечето teamwork project. И той не може да е прекалено много, защото може по някой път от екипна солидарност, някой лето не е много добър да го придвижат неговите съотборници. Затова ние обикновено даваме 10-15%, да кажем 10% или 15% и за сметка на нещо от другите. Та нещо такова е точковата система. Точките от всички курсове в едно ниво се сумират и се прави класиране и топ 10%. Нали? Успяват да се вредят за стипендиите или да учат абсолютно безплатно. Тоест, ако искате да изкарате цялото си образование безплатно, само за университетите не сме съотношени, те ще признават това нещо, ще дадат стипендии. Това те го определят, но за нашата част, двете години, вие трябва да сте все добри във всичките неща, във всичките курсове. И освен това, стипендиите се дават само присъствено обучение. Причината е, че много лесно един човек с 20 години опит може да дойде да разчупи по всички изпити, просто защото го работи всеки ден това нещо. Но не е честно той да взема стипендия, защото това е един човек, който изкарва 5000 лева на месец, нали? И е дошъл за диплома, а вие повечето от вас, нали, не сте с добри доходи и много повече имате нужда от стипендия. Да? Да те питам, каза стипендии, а значи има стипендии от фирми. Може ли да ще повече детайли, да, ако имаш? За стипендиите от фирми, нещата са следните. Стипендиите от фирми са дават по инициатива на фирмите, но ние имаме страшно много такива фирми, които ще дават стипендии. Причината в момента да не ги дискутираме и предлагаме, че ние нямаме никакво класиране. Като дойде една фирма, идва една фирма и вика, искам да дам 10 стипендии. Да плати обучението на 10 души. И ме питат, кажи кои да са. Аз как да ме избера? Не го познавам, за първ път се тука, не знам кой е добър, какво си ви cover letter, IQ тест да ви направя. Пробвали сме ги тия неща, не работят. Само наричаме хейт. Така че начинът, по който ще правим, ще даваме стипендиите, е следния. Ние даваме възможността фирмите от тяхна инициатива да дадат стипендии. Фирмите идват при нас и казват какво е важно за тях. Например, за тях може да е важен курса по Java. Другите курсове не ги интересуват. Ние тогава им даваме първите 20 или първите 50 свободни, които още не са взели стипендия, а не същаш има надпревара някаква, да си изберат с ваше съгласие. Да някой каже, аз не търся работа, скрийте ме от фирмите, еми ще го скриме от фирмите, защото нали, не искаме. Човека може да си има работа вече, но не искаме да ви даде възможност да си изберете. Това ще лъжи и за стажовете, и за интернетта за работа, и за стипендиите. И сега фирмата си харесва 10 човека, да кажем, вика си ги на интервю или не ги вика на интервю, както те преценят. Повечето фирми ще направят интервюта. Харесва от тя, да кажем, 7 и казва на тия 7 ще им платя обучението. Да, обаче идва още една фирма и казва, на той първия го искам аз. Ще му платя не само обучението, ами ще му платя и по 500 лева на месец да живее, докато учи или по 1000. Обаче той пък ще подпише договор с мен, че няма да напуска 3 години. Тоест всички тия условия ли сме ги оставили на фирмите. Те могат да решат дали ще купят служебна кола, служебна жена или ще платят цяло там, каквото ви трябва. Или служебна мъжа. Хубаво изпишение. Ами, замислете се, не е така и в футбола. Един добър футболист, всички отбори са преварват да го купят, нали? И му предлагат всякакви неща. Аз съм чул, че в Silicon Valley се е стигало до заплата 1 милион долара на месец, на година, на програмисти. Вече, стигнахме футболисти вече. Въпрос, че има. Ами, да, за
Да. Да попитам за ниво 0, тъй като предварително плановете бяха да се проведе това обучение 2 месеца, защо се наложи да се стикова такова? Да, въпросът е защо ниво 0 не е 2 месеца един, да. Заради учебната зала. Защото учебната зала трябваше средата на януари да е готова. Добре, ами това по-малко знание ли ще получим сега? Не, просто въпросът е това за сметка на по-малко знание ли ще е? Не. За сметка на това, че ще бъде два пъти седмично, а беше планирано веднъж седмично, за да имате безкрайно много време да се упражнявате вкъщи и да решите всяка задача по 8 различни начини. Сега ще имате време само по 4 различни начини да решите всяка задача. Това е. В смисъл, не сме урязали материал. Ниво 0 наистина беше обявено за 2 месеца, не за един. И сега се наложи заради забавянето в строителните работи с залата. Сигурно всеки от вас има някаква идея как се работи с майстори, с найеми, с помещения, с това, което ще е готово на третия, а пък на третия още майстора не е дошъл да види оферта и не го знае къде се намира. Така. Хайде от задния душа на момиченце, чака много давно. Почуй ми въпроса. Въпросът, да, дали това ще става? Не. Значи този микрофон трябва да сменяме, защото... Аре, аз май трябва да дигна на тенките, а? Добре, това ще го решим. Въпросът е за стажовете, кой може да участва в тия стажове, дали са само за най-силните или дали са за всички професии, най-вече беше това въпросът. Добре, това ще го премести по-нататък на тенката. Има някаква на тенката. Отговорът е такъв. Стажовете са по инициатива на фирмата. Идва една фирма и казва, ние правим плагини за Photoshop. Трябват ми хора, които знаят перфектно немски език. Това те го казват. Аз не мога да им кажа какви са техните изисквания. Нали? Следно на вас да ви кажа какъв телефон да си купите, при положение, че ви сте се харесали някакъв друг. Не мога. Така. Те казват, искаме немски език, искаме перфектно графика и човека да може да програмира много добре на C++ и ние казваме, ами трите не мога да ви обещая, че има някой, да ще проверим. Ако има някой, го пращаме за интервю. Може да дойде някой да каже, трябва ми C# програмист за стаж, ами тогава пращаме, примерно топ 20, ги пращаме за разглеждане на техния HR отдел. Обикновено има Human Resources отдел, ами това са хората е там. И ни мацки са, ето гледат си вида и отсяват някакви хора по идиотски критерии, обикновено. В смисъл, еми да, си вида е идиотски критерии, защото има хора, които могат да правят красиви си вида, има хора, които не могат и не е много честен критерий, но както е. Най-вероятно ще отсяват по резултати, на първо. Четири и на второ по интервю, което си е смислено. За стажовете в чужбина имаме договорка с 10 фирми от Silicon Valley. Предполагам, че ще намерим още. Просто още нямаме хора, ние ще имаме след първите две нива хора, които евентуално могат да пратят на стаж. Не мога да пратя един начинаещ във Facebook, те втори път няма да искат от мен хората. Ще кажат много зелени да го правят. След второ и след трето ниво ще има в Silicon Valley стажове. Уговорили сме се с няколко фирми и ще го предоставим. Въпросът за всички професии, нали? Не е съвсем коректен този въпрос. Или казано простичко, да, но фирмите обикновено си имат тяхна си професия и ние се мъчим да се напасваме към нея, а не нашите професии да ги напасваме към фирмите. Фирмата си иска програмист на C++ за Android да прави видеостриминг. Това е което на нея и трябва. Ами ние нямаме точно такъв, примерно. И тогава тя казва, няма да взема, щом нямате такъв. Търся още 3 месеца обяви, пуща като ненормална, 0 кандидати, размисля и вика, беше взема всъщност. Дали, аз съм бил от страната на работодателя и в момента съм. Ти искаш прекрасния програмист, обаче го нямаш. Просто го нямаш. И какво правиш? Не, имаш един ден, може да половината на това, което ти трябва. И си го учиш. Това е реалността. И тогава какво става? Ами, фирмата казва, бе, дай ще взема някой, който поне да има желание да ги научи тия неща. И да, има, и да може да мисли да има къл, да може да учи бързо. Аз му казвам, да има къл, да може да мисли да може да учи бързо. Това е нашата точкова система.
Ако той се е класирал добре по отлични резултати, значи той е такъв. Той няма как да се класира добре по нашата точна система. Ако не е такъв, или ако нещо не е шмекерува, което не, няма да е, да е лесно да шмекерувате, на изпитите ще се инсталира наш софтуер, който ще ви следи компютъра, който може да ви гледаме екрана по време на изпити. Имайте предвид, просто това го пише в общите условия, съгласили сте се вече. Ако не сте съгласни, не идвате на изпит, учите наблюдател и това е положението. Така че вероятността да преписвате няма да е много голяма. Не казвам, че е невъзможно, все едно нали, трябва да се изхвърля, но казвам, че е невъзможно. Та това е по отношение на стажовете и професиите, зависи фирмата какво търси. Има фирми, търсят сайта, че да реже и да оцветява HTML и да прави иконката по-зелена, ами да, само ще такъв ще намерят много лесно. Повечето търсят печени програмисти. Конкретно в чужбина, това, което търсят големите фирми като Google и Facebook, търсят мислещи хора, които имат дълбоки фундаментални знания, които много бързо учат. Защото повярвайте ми, ако ти работите в Google, най-вероятно всичко, което ще ползвате, ще е нещо, което никога не сте го учили. Те казват, аз съм бил на интервю в Google, и те казват, ами добре, имаш 10 години опит, това е много хубаво, задрасваме ги, айде сега да видим, можеш ли да мислиш. Това е. Ако можеш да мислиш, дават ти задача, казват ти, тук има една стая с 20 котки, не знам какво станало, влязал не знам кой го тарак, е такива логически задачи. Това е интервюто в Google. Изобщо не ги интересува дали знаеш Java или Python, ама изобщо. Изобщо, право. Има и други фирми, които казват, трябва ли човек с страшно много добър опит в ASP.NET, трябва от първия ден просто да знае как се прави, да влезе в нашата система и да пише. Така че много е различно. Добре, въпрос, че има тук в ляво. Книгите на хартия, C-Sharp и за Java. Въпросът е откъде може да се вземе книгите на хартия. Първо, учебниците са безплатни, но ние предлагаме и хартиен вариант, който е на цената на хартията приблизително. Аз имам, ако сега ме изделите след часовете, може да слезем, имам един багажник долу. Да, даже и давам касови бележки, за да всичко чисто. На цена дескинта книжката имам само си шар български и английски. В момента Java-та още не сме преиздали, там имаме малко работа поне. Но тия учебници, за тия, които не са запознати, са допълнително четува. Те не са основни, те не са задължителни. И са приемаме те, пътуваш си влака, но не искаш да си запълниш времето, защото материята ти не стига на лаптопа. Затова са. Добре? Програмите, които ще ползваме, ще бъдем задължени точно преди да бъдат или на нас, които най-падат? Въпросът е софтуерите, които ползваме. Предполагам, че имаш предвид най-вече девелопмент инструментите, като Java нещата. Примерно за Java курса, аз ще ви го казвам на Eclipse, а всеки решава дали на IDEA, дали на Eclipse, дали на NetBeans или на Notepad++ ще пише. Това е ваша си работа. За някои курсове ми ще дадем предварително инструменти. Примерно за курса по jQuery трябва да ползвате jQuery. Така е в условията на изпита. Нали? Въпреки, че може и с друга библиотека да свършите същата работа, но понеже да изпитваме на това. Стараем се да ползваме безплатни тулове или ако трябва някъде платен тул да намерим някакъв студентски лиценз или нещо от сорта. Като специално за софтуера на вашите лаптопи всеки си отговаря. Тоест, не е забранено да имате пиратски софтуер, но толкова, доколкото не е забранено да паркираш лошо. Ако те хванат, нали знаете какво става с колата ви, като ви хванат. Слава школа или от нас. По същия начин, ако някой ви хвани с пиратски софтуер, вие си носите отговорността. На служебните компютри софтуера е лицензиран и нямате право на пиратски софтуер да инсталирате. Вие нямате и правата иначе, но по принцип нали, някой може да се донесе на флашка в Portable Photoshop и пак него си е риска, толкова доколкото не е на нашите хард диско. Препоръчително силно всеки да има лаптоп, на който да работи. Не защото тия компютри са лоши, тия компютри са с 8 гигабайта, 16 гигабайта памет, 4 ядрен процесор, голям хард диск в RAID, бърз интернет,
надявам се скоро ще имаме, ако и Ваком се спазва от обещанието. Е само мониторите не са много големи, а на вашия лаптоп едва ли имате по-голям монитор. Причината е, че човек на собствения си лаптоп свиква. Той знае къде му са файловете, той си е свикнал на клавиатурата, не търси как му разменят контрола с още някой клавиш, знаете колко трудно се пише. Мишката му е удобна, пише тук, продължава в кафето, завършва вкъщи, нали, много по-удобна е работа. Затова аз препоръчвам да имате лаптоп, да си го носите, да си го ползвате, да си го пазите, да се грижите за него и така. За тия, които нямат финансова възможност, защото предполагам, че това е спирачката за много от вас, имаме тук 35 машини, които доста кадърно са инсталирани. Има всичките инструменти за Java, за C-Sharp, за Python, Ruby, C, C++, HTML, JavaScript, само Photoshop няма, защото няма лиценз на тия машини. Добре. Тук имаше пара въпроси, май тия деца по-напред, по-намазвам. Питайте. Ако машината, на която работим, е Macintosh система, дали възпрепятства работа? Въпрос е, Mac-а пречи ли, по-скоро помага, Mac е хубаво нещо, ако не беше толкова скъпо, би го препоръчал на всички. Не оправдава скъпо, иначе ако имате пари за Mac, вземате си един Mac за 16 грам, с SSD диск и нямате проблем. Mac-а може да ръмва Windows и Visual Studio, няма никакъв проблем. С Parallels или там някаква, или с Dual Boot се прави, а пък за всички останали неща е нормално, даже да кажа, че едни от 30 до 50% от девелоперите по света по принцип ползват Mac-а, по идея. Така че не е проблем. Друг въпрос. Айде. Стипендиите ще има ли за първо ниво стипендии? В смисъл тези, които 10% от приемни? Да, ще има. За нулево няма, защото е безплатен. За първо, гледайте да сте на максимума на точките и много вероятно да сте на стипендия. На първо ниво ще има и стипендии от фирми. Т.е. май месец ще има фирми, които ще кажат, аз искам да поема риска, не знам сега, той човек един изпит е положил само. Тръгва добре, може и да не продължи добре, смисъл, така е. Но могат да ви дадат стипендия. Плюс това тя стипендията не е чак толкова много, смисъл, те могат да се отговорят да ви дадат за един семестър, ако не се развивате, да ви я спрат. Нали? Аз го оставя на тях. Така че ще има много, но не е правилно до сега и е малко трудно да ви обещая колко са. Нямам статистика от минали години. Там е въпросче. Оценяването на приемния изпит през BG Code ли ще става? Въпрос е оценяването на приемния изпит. Как ще става? Ще става с автоматизирана система, подобна на BG Code. Онлайн джъдж се нарича. Праскате един source code. На сървъра се компилира, изпълняват се тестове и ви се дава резултат, което е от една страна е честно оценяването. От друга страна, ако нещо прецакате в формата на входа, може да имате 0 точки при вярна задача. В смисъл, това е недостатък на машинното автоматизирано оценяване. Нали? Един интервал повече или запетая вместо точка да напишете, имате 0. Ако човек ви го оценява, сигурно ще ви го признае. Но ние ще тренираме страшно много за това нещо. Ще имаме поне 4-5 занятия, където ще си показваме на живо как се правят тия неща. А пък и в момента може да отидете на този сайт BG Code. Аз ще го разкажа в курса с C# Basics. Мисъл, този въпрос е от не за университета, а е за първия курс. Имаше въпрос, че тук. Как ще става записването за лекциите, поне си сканта беше отворен сам за първите две? Да. Не разбрах въпроса, добре. Записването за лекциите, понеже системата беше отворена само за първите две. Пишете първо лекция в таблицата. Така, разбрах въпроса, по-скоро е недоразумение този въпрос. Системата била отворена за първите две лекции. Не, системата е отворена, значи C-Sharp Basic се провежда два пъти седмично. Например, ако насякъде има свободни места, ти може да си избереш понеделник вечер и събота на обяд. Или сряда на обяд и петък след обяд. Така, ти си записал за две теми, което означава, че ако си избрал сряда, първата тема ти е сряда, следващата седмица пак на сряда
и следващата седмица падна в сряда и така до края на курса. Ако си избрал сряда и петък, както ти смяташ две лекции, ти си избрал един слот измежду възможностите за първа и един слот от възможностите за втора. Ако курсът е два пъти седмично, аз ти казвам, избери си първия път седмично в кой ден да е. Избери си втория път седмично в кой ден да е. За целият период. За целият курс, да. Така че, може и да не сме го обяснили добре, това е принципът, ще свикнем те. Така че, ако са записал сряда от 6, значи всяка седмица сряда от 6. Това е. Други питания тук. Да, за едно ниво колко изпита ще имаме? За едно ниво колко изпита имаме, колкото са курсовете в нивото. Всеки курс завършва или с изпит, или с проект. Някои курсове с проект, който ти го пишеш дълго време вкъщи, защото изиска по-голям обем работа. Примерно да направиш 3D игра в час, за 4 часа не можеш да я направиш. В смисъл трудно. Обемисто е. И по един изпит на курс, в зависимост ти ги видява в нивата, до 5. До 5. Добре, в тази връзка таксата за колко... Значи, при нас чисто търговски ценообразуването е за ниво. Записана ли се за ниво, ти ходиш, все едно се абонирал за всички изпити в това ниво. Ако искаш само един изпит, купуваш цялото ниво. Аналогия с кабелната телевизия. Ти искаш да гледаш само 7-ми канал порно, обаче си купуваш пакета, който ти включва 7-ми канал и още 12 канала, не ги гледаш сръбска музика, да кажем, или нещо подобно, но си ги платил. Това е при нас. Просто улесняване работа, един ден може би нещичко ще променим, но за момента не сме го направили. Отзади имаше прощен? Няма. Има. Няма. Дали това сме записали за онлайн обучение, ще може да имаме присъствие? Въпросът е, онлайн записаните могат ли да идват присъствие на лекция? Не. По принцип не разрешаваме, но разрешаваме прехвърляне за следващото ниво. Тоест ти можеш да изкараш първо ниво онлайн, а второ да е присъствие. Аз специално ами, позапълнихме местата, така че по-скоро не, ако има някакви свободни места, вече това е въпрос на уговорка, може някой да се отказал или да я знам. Може и да се появят специално за нулевото ниво някакви допълнителни бройки. Тук се оказа, че има 209 места, не са 200 или 210, въпреки че някои са зад колона и малко са зачупени. Така че ги ползваме предимно за изпитите, а не за занятията. Въпрос че там? Как преминават 4 часа на нулево ниво? Ами някаква лекция, както в момента, в продължение на час, час и половина, до два за най-трудните теми, почивка и след това тръгват упражненията. Тоест, ти имаш задачите за домашни, получил си ги, които са ония word file, да показвам преди малко, и почваш да ги пишеш. Ти можеш да си ги започнал вкъщи и асистентите щъкат в залата и просто идват при теб или ти дигаш ръка и ги викаш, нали, да ти помогнат. Ти можеш да си правиш списък от въпроси, които да питаш на място. А може асистентите, аз това ги инструктирам тях, нали, да идват и без да ги викаш, защото някои хора просто, нали, по-със свитички не искат там да се набиват на очи. И асистентът просто минава, гледа сега ти имаш ли проблеми, решил ли се задачата, ти може да си решил, но той ще покай по-умен начин. Или ще покай някой трик, гледа, че всеки път селектираш текста с мишката, нали? Или може да се прави с клавиатура това нещо и става по-бързо. Пример, че много простичко, нали? Глупаво такова. Затова са асистентите и всъщност това е, да знам, разликата от онлайна. Ако изключим, че все пак в залата човек е по-концентриран, отколкото вкъщи, въпреки че при някои хора е наобрано. Нали? Защото ви това видео ще го получите. Само че, нали, ще получите екрана плюс звука, прямо. Или ако тая камера снима, може и това да гледате някой ден. Да, още въпроси. Не мога да идвам по-близко, защото нещо микрофона явно не фаща. Да, извинете, видеята къде ще бъдат? Видеята къде ще бъдат? В сайта на курса. Прямо за C-Sharp Basic ще бъдат в C-Sharp Basic. Отделно имаме YouTube канал и всяко ново видео отива там. В YouTube/Software University. Лекциите, искам да питам още нещо. Тези, които са на английски, различават ли се от тези, примерно... Въпросът е, да, лекциите на английски, дали се различават тия на български,
като съдържание не, като говорене лектор просто говори на английски език. С моя узбекистански английски, ще го видите колко е добър, старая се. А като времеви, смисъл те са сълта неделя двата типа лекции, първа и втора, а английския кога се включва смисъл? А слотовете за английски мисля, че бяха вторник и четвъртък след обяд. И петък май беше. Не, само два слота са. Вторник и петък са. Окей, вторник и петък, не вторник и четвъртък. Имаше го това в разписанието, просто една група сме пуснали английски, защото искаме да запишем видео на английски с цел един ден, като софтуерния университет почне да се разпространява в целия свят, да сме готови. Да, от Зари има въпросче. Да, служебните компютри на какъв принцип се разпределят? Ами на принципа пръв сварил, пръв преварил. Ами нямаме по-умен начин. Как да класираме? По-симпатичен си ми или имаш по-висок успех, някой да стои на входа да гледа успеха? Няма... Имаше място за... Всъщност това може не става за служебните компютри, а за всички места в залата. Съгласете се, че има по-готини места, превъзяващо преди, централно, точно срещу това и до лектора. И някакви по-зачукени места зад колоната най-отзад, нали? Така е. Който идва по-навреме, ето ви мотивация за идване на време, ще може по-рано да се вземе хубаво място. Или според неговите предпочитания. Добре, има ли вероятност че човек, който не си носи лаптоп, да остане изобщо? Има ли вероятност човек, да няма лаптоп, да остане без компютъра? Ами ние затова питахме, ако се спомните при кандидатстването, кой има и кой няма и се стремим да няма такава вероятност, но в годините обикновено компютрите са повече от хората, които имат нужда от тях. Ами долу-горе е съобразено, да. Случвало се и по изпитите да не достигат, защото на изпити идват много повече хора, отколкото са присъствените. На лаптопите трябва ли да инсталираме някакви? Въпросът на лаптопите трябва ли нещо да имаме инсталиране? Отговорът е да, за всеки курс различни неща. Лектора във всеки курс от първата тема обяснява какво. Ето, например, за курса C-Sharp Basics аз съм показал точно какво трябва да имате. Но това е за първия курс C-Sharp Basics. Трябва да имате Visual Studio, казано простичко. Може да е безплатната версия, може да е платената. Ако имате лиценз или ползвате пиратски, би не се притесняете от това. Не го толерираме, разбира се, но всеки с учебна цел може и трябва, че да се дръпнете и т.н. Варианти всякакви има. Но това ще го обсъждаме много по-подробно. Значи, за всеки курс е различно. Ако учите курс по Linux, ще ви се даде най-вероятно инструкция да имате VirtualBox и ще ви се даде директно имидж примерно 2 гигабайта, който трябва да си го разгъните. Препоръчително е, който има лаптоп, да има поне 4 гигабайта RAM, защото иначе виртуални машини не работят, и поне двоядрен процес. Казвам препоръчително, защото знам, че това нещо струва пари и не мога да накарам всеки да си купи лаптоп за 1000 лева или за 2000 лева. Нали? Според възможностите. Ако имате възможности, купете си лаптоп с поне 8 гигабайта RAM. Има лаптопи с по 16, но това вече е екстремно. Поне двоядрен процесор. В днешно време други няма. Само да ви кажа под секрет. И SSD диск. SSD диска вдига перформанса много повече от всичко останало взето заедно. Просто моя лаптоп е на 2 години. На параметри е на порядъци по-слаб от тези машини, но те работят по-бавно от него. Причината, че е част имам SSD диск, а тия са с някакви въртящи са дискове, които са бавни. Въпроси от Заре? Добре. Аз ме питам или... Айде ти си. Така, значи, избира се кой да учи безплатно. Нали, по това, кой се е представил най-добре на предишно ниво. Да, на предишното на... ниво, на всички изпити на предишното ниво. А са, за да се избере кой ще е такъв стипендиант, нали, на първо ниво, се избира по това, колко добре се представил на изпита на нулевото ниво. Въпросът е как се избират стипендиантите. За първото ниво стипендиантите се избират по резултата от нулевото ниво, който е най-вече изпита. Най-вече. А за второ ниво се вземат резултати от всички курсове на първо ниво. Понеже на нулево ниво имаме само един курс, е лесно. От него имаме класиране, то е ясно,
Вие ще го знаете в деня на изпита даже, класирането, ама после ще се съединят с всички групи, защото има много групи с много задача и така. Това е отговорът. За трето ниво вземат се всички курсове от второ ниво и се прави класиране. Сега ще гледаме да е честно, в смисъл, защо казвам ще гледаме, защото ако има няколко специалности, нали ще трябва някак се ги уравновесява. Нали, ако едните са учили PHP, а другите не са учени, нали ще гледаме някак се да... Сигурно ще ги претеглим с някакъв тегло. И в крайна сметка ние даваме стипендиите, ние имаме право да определяме критериите. Както и една фирма може да даде стипендия на някой, който не е с отлични резултати. Фирмите сами избират, нали също тя може да го търси, защото е за немски език. Или защото, не знам, защото е, примерно, е работил в фирма, която се е занимавала с търговия. Може за това да избере него пред тебе, което имаш висок резултат. Но това е за тях, ние ще гледаме по резултат. Още питания. Ще има ли поправка на изпитите или някакви повишаване на оценки? Ще има ли поправка на изпити и повишавания? Простички отговор е не, защото трябва да измислим нови задачи. И защото местата са ни долу горе под бройка. Тоест, ако ти дойдеш в сряда и искаш петък да дойдеш на поправка, нали ние трябва да ти предвидим още едно място и за петък. Организационно е много трудно да се направи. Изпита не е просто, примерно, както шофьорския курс, влиза и в колата и карай. Изпита изисква работа от нас и то много, да ти измислим задача. Не. Сега, ако е защита на проект, там някак си по-лесно може да стане, защото няма подготовка от страна на лектора. Така че, за поправката е след 4 месеца пак. Това е поправка. Което си е, тамар имаш време да научиш това, което не си успял. Тук има въпрос. Да ви питам за доброволците. Знам, че имаше някъде сайта написани. За доброволците, да. Доброволци са хора, които искат с нея да помагат на каузата в софтуерния университет. Те са няколко вида. Едните видове доброволци са хора, които помагат като асистенти. Примерно, някой от вас знае си C#, минавал го е, примерно, в Телерек или го е ходил по Олимпиада, не знае ги нещата и иска да дойде да помогне, доброволно. Ами, записва се, примерно, специално за асистенти за C#, може по имейл да ни пише и го прави. Втория вид доброволци са някой, който иска да води курс по градовете. И тази програма ще е разгърне в момента, в който има достатъчно количество хора, които са минали този курс с добри резултати. Защото как да пратя в Руса някой да преподава C#, преди да е минал изпит и да знаем, че го може. Нали? Така че там ще има доброволци. Третия вид доброволци са за семинари. Ти считаш, примерно, че си работил много години на Embedded Linux за нещо, искаш да разкажеш или при Overdoing нещо. Или да направиш курс, ами пак пишеш по мейла, или се регистрирате в формата. Истината е, че кандидати за доброволци ние имаме много повече, отколкото имаме нужда. И по тая причина не може всички да ги включим. Тоест, примерно има някой човечец, вика, искам да помагам, но не знам с какво. И какво сега, да докараме вчера на Байдисо, примерно сега. Също беше вариант, но ние си го организирахме с наши сили, нали? Е, прео сега има да се чисти стълбището, ако иска някой, ще му дам просто качка и удължител, нали? На камера. В смисъл, гледаме да са неща според вашата умения, нали? И според нашите възможности. Може някой да иска да е доброволец, ама да няма уменията, нали? Иска му са. Така че, за асистенти, ние по принцип карим най-силните хора за асистенти към следващия випуск, което е готино, защото докато обясняваш, научаваш доста неща, пък и помагаш на колеги, запознаваш се, социализираш се и има предимство. Това е за доброволците. Аз ще стоя тук, че нещо не се чува добре, това е какво трябва да го правим. Да. Значи семинарите са безплатни. Въпросът е, семинарите безплатни ли са? Да, семинарите са абсолютно безплатни, могат да идват и хора, които не са от университет. Дали ще има видеоматериали от семинарите, ще се стараем да има.
но понеже всеки лектор, това може да е човек, който ние не го познаваме дори, нали, просто. Така покалили сме го външен човек. Ако той няма софтуер за записване или просто чупи видеото, може и да няма. Ние ще гледаме и снимаме и с тая камера, но с тая камера е малко грозно, защото екранът е малък и човека на нея отстрани. Ще го видите как ще. Може и звука да не е перфектен някъде. Моя лаптоп ползва вградения микрофон и долу-горе се чува отчетливо, когато сте отпред. Когато сте нататък, не винаги се чува. Още търсим технологично решение за това. Има някакви варианти, но виждате, че аудиото не е перфектно все още. Но ще станем да има видео от всякъде. По принцип, софтуерния университет, обучението тук са безплатни като съдържание. В смисъл, всичко, което тук се случва в залата, ние го снимаме и го качваме в интернет за целия свят, си го гледаме. И затова има, ето ако сте забелязали, фондация Софтуерен университет, чисто юридически, ние сме фондация плюс фирма. Защо сме го направили? Фондацията е за това, за да може, ако фирмата някой купи един ден или спре да съществува, това съдържание да продължи да е безплатно във веки веков за всички. Така, например, WordPress са си направили нещата. WordPress е във фондация самия продукт, а услугите, които са платени и са извън WordPress фондацията, са фирма Automatic, се нарича, която, примерно, клиенти са и разни такива като CNN и подобни, които си хостват някакви много големи неща при тях. Университета е ООД. То не е университет, но вече ви обясних този случай, в смисъл не е висше училище по закона там за висшето образование. Но пък чрез партньорство даваме все пак на университетска диплома, даже даваме не е правилната дума, защото я дават нашите партньори, а не ни. А фондацията си е организация с идеална цел, която се занимава с това да създава качествено, безплатно учебно съдържание, да го разпространява в целия свят. Т.е. част от нашата задача е да убедим техническия университет да си усъвремени програмите, а преподава нещо от нашите неща, а не Fortran или Visual C++ или твърдостта на бетона, но дали ще го направят, не знам, да им даваме възможност. Фондацията задачата е да прави безплатни курсове из цяла България за сега, може би един ден за целия свят, така че се търсят и доброволци по градовете, но все пак доброволци с доказани умения. Да имаш желание и да искаш да доброволец едно, но да можеш и друго. И трябва да се засичат. Още въпроси? Сори, че сте тук отпред, по принцип искам да се разхождам измежду вас, обаче не ми стига микрофон в момента. Добре, неформално, аз съм много, може да питате още. Спирам видеото и давам възможност на следващите след вас, о, те се чакат 6 часа да се заредят по местата си, и те се чакат 6. Това видео ще го получите в YouTube, предполагам, че до края на деня ще качем в нашия канал. So, хубаво е, YouTube/Software University. Ако някой иска нещо, може да остане, когато залата не е взета с нещо друго, сте добре дошли тук да се решавате задачите, упражнения, няма проблем. А за книгите? За книгите, за книгите, няма ли след 5-10 минути да слезем надолу и да направим това лъж бериш? Ама тия книги са различни от тия, които са вчера в сайта. Същите, кой е сайт? Ами книгата? Те са три книги. Едната е за Java, едната е за C-Sharp на български, едната е за C-Sharp на английски. Книгите са последна версия. На сайта само корицата е сменена, защото Телери помолиха, след като напускам Телери, да не съм свързан с тях и на нашата книга да няма някакво лоб. Това е разлика. Не, няма допълнителни разлики. Английската книга е със сменена корица на сайта, защото Телери помолиха да ги махнат от тяхна молба. Явно не искат да свързват. Да, някои хора продължават да се мислят, че съм служител на Телери, или че съм собственик на Телери, или че всякакви глупости съм чувал,
Не, аз съм пуснал примери, защото искахме да правим университет. Не можахме да го направим съвместно и аз реших да го правя извън Телерик. Това е истина. И сега... Ей, да спрем тази камера, бе. Да, не слуша глупостите, гледа ни мутрите. Да не станем известни. Ще стане.